Del liceo, ma che devo del liceo to... Много интересно, картината с блясъка, да пихме колко хубаво си. Денчо, чуваш ли ме? Днеска, да. Само за днес. Ей, добре. Денчо, добре ли ме чуваш? Силно ли се чува? От тук добре ли ме чуваш, че се мърда малко? Даже си много лагав ден. Така се, това отива на другия workspace, това на другия workspace, а пък от другия workspace, ето това отива надолу. Така. Са. Ей. То в 15-та почваме, нали? Да. По принцип. Не съм се объркал нещо. Добре. Чакаме още 10 минути, да се съберат още малко хора, ако изобщо ще дойдат. Иначе може така да си водим курса на побиричка, да ви кажа. Като гледа не сме много, няма да ни е зле. Добре дошъл в интернета, Денчо. Така. Сега съм мятал, съм фъргал. Добре, ще започваме курса. Така, това е курса между сигурност едно. Това е част от поредица от три курса. Между сигурност едно е основи на мрежите. Занимаваме се основно с протоколи, атаки върху тия протоколи, как точно се работи с тия неща. В общи основи на интернет, само че по по-интересен начин. Веднага след като ви покажем теорията, задължително ви показваме атаките върху съответното нещо, така че да е по-весело.
Втората част на тази поредица е мрежова сигурност, писане на сигурен код. Това ще го направим в следващия семестър. Там ще засегнем бая програмни езици. C, Perl, PHP, Java, JavaScript и разни други такива неща, където е втората част на мрежата. Нали, в момента повечето ми проблеми са свързани с код, не толкова с мрежата, колкото с кода, дето движи тая мрежа. И третата част на тази поредица, това е един курс, който ние нарекохме Security Audit, обаче на практика това е гайд за атака на квада мрежа. Третия курс сме говорили само веднъж, тъй като кодовото му название беше Training for Cyber Terrorism и някак си не пасваше много на университета. Така че докато не му ревайзнем програмата, едва ли ще говорим отново пак. Така, говоря за... не говоря само от своя име, защото на практика този курс и самата му програма е заработена от близо 10 човека екип, като към момента повечето ги мързи просто да водят лекции. Тях, които съм ги навил за мрежова сигурност 2, мрежова сигурност 1 са се отказали да водят. Но, тъй като материалът е общ, тия неща не са от вчера, в никакъв случай не мога да твърдя, че аз съм измислил, съм подготвил материалите. Тук по-голяма част са подготвени от предни пъти, когато сме водили целия екип курс. Така, сега, кой съм аз? Ника ми е хакман, казвам се Ян Маринов. Занимавам се с системна администрация от 98 година, с мрежи от 94 година, с Linux от 96 година. Днес установих, че 20 години вече занимавам с мрежи. Първата ми мрежа беше серийни и паралелни кабели, в която очевидно съм бил на 11. Странно, но вкъщи с такива неща се занимавах, а не е да ходя да летам топка някъде навън. От 2006 насам съм системен архитект. Какво означава това? Ами помагам на моите колеги да измислим как да напишем софтуер за някакви определени проблеми, които имаме. В общи линии в момента рънвам една инфраструктура, моя екип рънва една инфраструктура от близо 6-7 хиляди нода, машинки, които менажираме и сме написали по-голяма част от софтуера, който рънва на тези машини, ние. Последната една година се занимавам с кърнел хакинг почти изцяло. Пиша по кърнела максимално заради новата ми фирма GetCloud. По принцип от 2006 насам и консултирам от време на време някакви фирми за по-интересни проекти, които ми допаднат. От гледна точка на security, системна архитектура, системна администрация, мрежова архитектура, такива неща. От 2010 насам съм управител и съсобственик на OneAge, където пишем софтуер за хостинг фирми. Разбирате, аз се занимавам с хостинг от 2000-2001 година. Като първият ми хостинг беше Free FTP сервер в Добрич. Аз съм от Добрич. И всички си аплодваха на моя FTP сервер фарчета, защото беше по-ефтино. Имаш безплатна локална мрежа, по-ефтино е да аплодваш на някакви в локалната мрежа. И тъй като аз имах три доставчика вкъщи, на практика бях хъб между всички доставчици. Това беше много забавно за хората да аплодват при мене. От тогава насам все още си пазя този сетъп, все още го имам на някои места разхвърлен. Пингвина на OpenFest. Най-вероятно изобщо не сте чували за OpenFest, не знаете за какво става на Аплос. Ето това тук е логото на OpenFest. Това е най-голямата конференция за open source и free software в България. Събираме 1200-1500 човека за 2 дни, 40 лекции правим в общи линии в тия 2 дни. Тая година, като последните 3-4 години, сме в Интерпрет, 1-2 ноември. Елате да послушате интересни неща. Мъкнем лектори от цял свят в България да дойдат да ни поговорят за интересни неща. Само за свободен софтуер. Входът е безплатен, идвате, забавлявате се. Имаме хардуер, имаме софтуер, имаме социал. Квото ви е на сърцето, това имаме го. Стига да е IT. Така, пингвина защо? Защото при 2 години отвлякох 2 костюма на пингвини от моите хърватски приятели и излязох и открих OpenFest като пингвин целият. Който го интересува, може да потърси снимки, има много такива. Освен това, последните 5-6 години се занимавам с организирането на PG Perl workshop-ите. Perl е програмен език и не е умрял.
Аз когато започвам да уча това програмен език 2000-та година някъде, всички ми казаха и където почетох, пише, че умрял. Очевидно не е. И продължава да не умира. Искам да го кажа това нещо. Тази година организирах YAPS Europe в София. Това е най-голямата конференция за програмния език в Европа. С няколко приятели организирахме YAPS Europe в България. Едва ли ще се случи скоро пак, тъй като YAPS Europe си сменя всеки път града и не повтаря по принцип в Европа, но ще видим. Освен това, в свободното си време очевидно водя лекции тук в МИ и тази година водя и в Софтуерния университет. През другото ми свободно време, което не знам къде се намира, пътувам по цял свят да водя лекции. Това е една от причините, защото другата седмица няма да имаме лекция, защото аз съм в Дюселдорф на LinuxCon и там ще водя лекция за Secure Linux Containers Networking. Така че, sorry guys, нямаме тук цяла седмица. Принципно може да направим лекцията онлайн, но ще разберете, че по-добре първите една-две да ги направим, особено криптографията, да ги направим face-to-face. Така, в България принципно помагам за случването на едно друго нещо, което се нарича IT Tour. В различни градове, тъй като организираме Open Fest вече 12 години в София, установихме, че последните няколко години в по-малките градове няма кой да направи някаква конференция интересна техническа и Яна даде една много яка идея да направим една турне на IT конференция. Тъй лектори имаме, все балъци като мен се намират да ходят да говорят по градовете, така че решихме и направихме вече втора година подред в различни градове, 5 до 7 града всяка година посещаваме и организираме One Day конференция само за технически неща. Последното беше миналия уикенд, в събота бях в Русе, след това веднага оттам отидох до Пловдив на Ергенско. Много приятно ми беше. Така уморих се качествено за уикенда, другите хора се почиват, аз се омарям. Така, кой по принцип е този курс? Не говоря аз. Водя го едно нещо, което се нарича Асоциация за информационна сигурност. Направихме я преди много време, мисля, че беше 2007-2008, нещо такова. Тази асоциация за какво се бори? Ами последните няколко пъти, когато е имало избори, като изключим, не последните няколко, извинявам се, без последните два пъти, назад, три пъти сме правили одит за изборите. Освен това, се занимаваме с консултация на фирми и разни други такива банки, такива неща. От големи организации, които не може да отиде едно човече и така и да каже, аз мога да направя аудит, трябва да има асоциация отзаде, едно лище със себе си, ето това ни е лището. По принцип, както ви казах, курса се води от 9 човека, 9-10 сме понякога. На практика обаче вие ще трябва да задоволите само с мене, толкова, сори. Продължаваме нататък. Самият курс. Най-важното нещо, което трябва да запомните за този курс е този сайт. Training и SECO. Това е най-важният ресурс от тази нататък. Нямате ли този сайт, нямате курса, няма значение дали сте идвали на лекции. Няма ли го този сайт, не може да се оправи. Гарантирам. Този курс е малко по-различен от всички останали, на които ходите тук в МИ. Причината, правя лайвстрим на курс, т.е. всяко нещо, което аз в момента казвам и това, което се вижда на екрана, в момента се стримва лайв. Ако отворите и този линк, на практика ще видите мен как говоря. Малко ще е тъпо инсепшън, така да гледате в същата зала, но може вкъщи, примерно, домазявия да дойдете на лекция, което имате пречване, като ви домазя да дойдете на лекция, най-вероятно и лайвстрима няма да гледате, но това си е ваш избор, по принцип, да отидете и си гледате лайвстрима от вкъщи. Няма абсолютно никакъв проблем. Тук сме. Така. Защо го правим така? Защото има някои хора, които примерно знаят, че има задръстване, знаят, че няма как да стигнат от работа до университета, за да могат да гледат лекциите. Възможно е си го гледате вкъщи. Няма абсолютно никакъв проблем. Сега обаче има един друг проблем. Не сте разбрали нещо, аз докато говоря в лайвстрима, не е чак толкова удобно да направим да е само от моята страна. Така че курсът се води двупосочно. В IRC намирате си IRC клиент, знам това е двупотопна технология, вие не я разбирате, би било много по-яко да е Facebook чат, но съгласен съм, аз съм динозавър в тази стая,
Така че IELTS и Freenode. Намирате си IELTS клиент. Това е сървъра на, на който трябва да се вържете. Това е мрежата. Тя ще ви даде един сървър, слогните и така нататък. Вътре има канал. Сега за хората, които не разбират IELTS, има web IELTS клиент. Цъкате, казвате му в ИСЕКа да се джойните. Всичко е наред. Така, мой ник, Хакман. Това е, което трябва да напишете в канала, за да може някой да види какво, за какво става на въпрос. Виждате, Денчо, сега преди малко каза, ако може да говоря малко по-силно, защото по принцип говоря на пред лаптопа си в някои от другите зали и тук лаптопа ми веднага ме чува, в този случай малко съм далече, може би трябва да си взема wireless микрофончето за следващия път, ще се подготвя. Извинявай, Денчо. Така, това е канала ни в IELTS. Когато ми напишете ника и ми напишете някакво съобщение, независимо какво е написано нагоре-надолу, аз го виждам в червенчко и ми става ясно, че ми говорите на мене. Искате да ми зададете въпрос. Това улеснява много комуникацията, така, освен че виждате какво има на екрана ми, освен че ме чувате какво говоря, на практика можете и да ми кажете колко съм тъп и така нататък. Нямам нищо напротив, имам много неща, които не разбирам, имам много неща, които разбирам. Сега зависи от къде го погледнеш. Така, лайвстрима на практика записва едно видео, което се държи няколко часа и след тия часове това видео изчезва. За съжаление, откакто YouTube купих Twitch, ми прецакаха много гадно цялата схема, защото Twitch бяха една много хубава стриминг система, в която аз след като приключа с стрима, те записват и архивират видеото и аз повече не се грижа за него и забравям. Е, тия ми затриха близо 120 часа видеа, когато ги купиха YouTube, защото решили, че няма да ползват тази система за архивиране и без да предупредят хората, изтриха всичко. Така, затова аз имам няколко познати, тук Денчо и Юлимото са двамата, те на практика не са от София, те затова гледат курсовете лайв. Те това, което правят за мене, дърпат клипчето от, от Twitch, свалят го на една машина, дето Денчо Сори ще я върна след една седмица, сетъпвам си свича. Свалят видеото на тая машина, от което аз после мога да я кача в YouTube. В YouTube имам канал, в който вие може да гледате видеата. От нежива сигурност предната година имаме видеата, т.е. горе-долу еднакви неща ще повтарям от там. Просто ще се дублират още едни видеа, ще сложим за абсолютно всяко нещо. Може би малко различни неща ще казвам. По принцип се старая програмата на курса да апдейтвам възможно най-много с по-нови неща. Примерно някакви неща от конспекта, дето го копирам всеки път в Moodle, вече не ги преподаваме, като например Doxys и разни други такива по-стари протоколи, които никога няма да ви се наложи да ползвате, да се надяваме. Така, курса има домашни. Ще разберете, като ви поговоря за оценяването, има домашни. Тези домашни се изпращат на NetSafe и Uhobiz. Не е този имейл. Не е някой друг, на този. На всички други мои имейли, на които може да намерите и решите да ви пишете, няма да ви зачитам домашните за прието домашно. Това е просто причина, че в този имейл на практика има едни филтри, едно тулче, дето ми сортира вашите задачи и така нататък. И аз съм си направил системката това нещо да ме улесни, да мога да си говоря с вас и да ви проверявам домашните. Така че ги изпращате на NetSec. Така, това е важния имейл. Сега, моите контакти очевидно, IRC ви казах, задължително, използвате го, IRC, висия там. Не? Ако съм онлайн, най-вероятно съм там. Сега, какво значи ако съм онлайн? И до към 4-5 сутринта най-вероятно може да ме намерите. Вероятността да ме намерите между 4 и 9 е много по-малка. Не? Да кажем почти до нулева, защото това ми е времето, в което спа. Така че, другото нещо, ICQ, ако му трябва на някой, Jabber, за хората, които не са наясни, G-Talk, същото нещо, това е, добавяте ме като Hackman Jabber. Имейли, личните ми имейли, mm1h.com и mm.uhobiz. Това не са два отделни имейла, т.е. ако ми платите един имейл на двата адреса, ще го получа два пъти на едно и също място. Те отиват на една и съща машина. Имайте го предвид, тя ви един от двата, повечето хора предпочитат по-кратки, mm1h.com. Няма значение за мен на кой ще ми пишете. Така, въпроси относно курса по принцип на NetSec и Uhobiz. Ето е тук е така, синичко. Това е важния имейл. Така,
Тук. Сега, как се оценява самия курс? Правите два теста. И освен това, трябва да направите курсов проект. Двата теста са по 30 точки. Тестовете са гадни. Изобщо не си мислете, че ще минете тестовете, без да сте чели. Изключително неприятни. Съвсем сериозно го казвам. Защото изискват да разбирате материала или най-малкото да сте го назубрили добре. Кой както му харесва. Пищови, през годините са се опитвали хората, принципно сега с този сайт, дето сме го направили така нататък, телефони, глупости, би следвало да ви е много по-лесно да препишете. Факта обаче е, че много малко хора завършват с 5 или 6 този курс. Да кажем, от 31-2 обикновени. Едно време, като бяха по 100, го завършваха максимум 10-ина. Нали, с тези оценки. Иначе, нормално тройка да хвана, ще съм го направя по-лесно, защото имате 40 точки от курсов проект. Курсовия проект си го пишете самички. Има едни теми на сайта, ще ви ги покажа. Избирате си тема, една тема и си избирате хора, с които да я правите. Сами се организирате, аз няма да ви избирам ни кой с кого трябва да си направи курсовия проект. Така има курсови задачи за един човек, има курсови задачи за двама и повече и така нататък. Вие ще видите там. Освен това, съм направил най-хубавото нещо, дал съм 20 бонус точки, ако пишете домашни. Ако пишете домашни след всяка лекция и ги изпратите до следващата лекция, започването на следващата лекция, това се смята, че домашното ви е дошло в срок, срока му е една седмица, и там оценявам по различен начин, зависи. Вариант едно е, ако ви дам 20 домашни, по една точка на всяко едно домашно. Тъй като няма да се случи подобно нещо, най-вероятно ще получите 10 домашни като теми. Имаме 12 лекции за целия семестър. 10 домашни ще получите, всяко по 2 точки ще ви носи. Всяко едно домашно, когато сте го изпратили, дори да е било леко грешно, стига да е по темата, все пак да сте се опитали да нацелите правилната тема, аз ще ви връщам няколко пъти да си го оправите. Да кажем до 3-4 пъти ще ви връщам да ми върнете това, което се очаква за съответната тема. Накрая, като ми го върнете, дори да е 4 седмици по-късно, и вече сме на четвърто домашно, това ще ви се зачете за точките за първо домашно. Така че, ако точките са ви важни и за хората, които не искат да се мъчат много-много на контролните, тези точки трябва да са ви важни, защото домашните са много лесни, опитайте се да направите нещо всеки път. Защо имате домашни? Защото само на лекции няма как да ви обясня мрежите, няма как да ви обясня мрежовата сигурност. Трябва малко да се поровите из интернет, да прочетете разни неща. Домашните и въобще всяко нещо, което ми пращате. Никога не ми пращате док, XLS, ODP, PDF-и и така нататък, глупости, текстов формат. Както казах, аз съм динозавър в тази стая, обичам да чета само текст. Работя на едно е такова нещо, което обикновено чете текст. Предпочитам го, отколкото всеки път да свалям някакъв файл, да го записвам, да трябва да го отворя, да изчакам тъпия Open Office да ми се зареди целия, за да мога да отворя 5 треда вътре. Ако пишете текст, очевидно може да бъде директно в имейла. Няма нужда да пращате друг формат вътре в имейла. Оценяването е ясно надолу, мисля. Някакви въпроси до тук? Добре. Така, хубавен тест. Принципно, предни години сме правили входен тест на този курс, защото би било хубаво да напаснем курса спрямо хората. Еми, факта показват, сега ще ви дам малко информация от предни години, защото тази година няма да направим входен тест, просто няма смисъл. Да, правилно дигаш ръце, няма абсолютно никакъв смисъл от тия глупости. Факта е, че повечето хора не разбират мрежи, не познават кой ги е направил, не разбират криптография и от тази стая сигурно ще има един човек, който може да отговори на, да кажем, 5-7 от въпросите, които са 15 на входния тест. Колко ти е, това е резултата от този входен тест. Затова няма смисъл да го правим, ще прескочим загубата на този половин час. Така, за какво ще говорим в този курс? Ми сигурно ще си говорим. Обаче, преди да може да си говорим за сигурност, трябва да дефинираме каква точно е сигурност. Така, има един проблем. Абсолютно всички бъркат в началото какво е сигурност и какво е reliability. И сега reliability, мисля, че напълно ви е ясно, че една кола, ако всеки ден трябва да я водите до сервиза,
тя не е много релайабъл, не може да се разчита много-много на това превозно средство да стигнете от Денски град до Фемей. Никакъв шанс. Ако три пъти трябва да влезете в сервиза през това време, ще закъснем доста. Reliability е възможността на съответното устройство да работи без да се щупи, да продължава да се изпълнява неговите задачи. Security от друга страна също се бърка. Хората смятат, че ако сложиш ей толкова N на брой ключалки на една врата, тя ще бъде изключително сигурна. И така погледната картинката изрязана, според вас сигурна ли е тая врата? Какво? Един шут и до там. Много ми харесва това. Аз даже предния път, като започвах тая лекция, точно с това го казах. Сега днес ми хвърля, че то може, така като е излязано, представете си, че просто от другата страна има една гипска тонна стена. Или пък просто можеш да бутнеш, да не се закачени панците. И тя пак ще се отвори тая врата. Така че, колкото и ключалки да слагате, сигурността е много криво разбрана. Защото пък, примерно, има някакви неща глупави, като физическата сигурност. Оная кей ключалка е там, тъй като аз съм се занимавал с инсталиране и на аларми едно време и с много други криви неща. Тия ключалки се отварят изключително лесно, защото повечето кодове са 4 или 6 цифри. 4 или 6 цифри, които често се използват на една и същата такава ключалка, на практика се зацапват самите бутончета, които са кода. Колко са 6 цифри да им направиш пернотациите или пък 4 цифри да им направиш пернотациите? В общи линии ще ходиш няколко пъти за по една минута, да кажем на третия ден ще се влязал вътре. Така че толкова сигурни са тези ключалки. Няма значение, изобщо има интересува да съм гледал човека, дето си е въвеждал кода. Аз съм те погледна там или някои хора казват, ами ние ще го почистим. Сега, ако не чистиш специфичен препарат за клавиатурата, за която става на въпрос, просто има много лесен начин, всички сме гледали CSI и така нататък, напръскваш, пускаш си една лампичка, и такива лампички нека да не се продават в магазин за едно левче, да решаваме си проблема отново, пак за 10 минути сме хакнали тая брава. Малко тъпичко, ама факт. Така, сигурността не трябва да се бърка с reliability-то, т.е. дали тая ключалка ще може да отваря абсолютно всеки път, когато вие си въведете кода, е reliability. А дали тя ще пуска с грешен код, е security. Двете неща не трябва да се бъркат. Така. Много хора смятат, че... секунда. То няма друг освен вас, бе. Така. Добре. Извинете, малко съм болен цяла седмица. Така, сигурността не е нещо много простичко. Някои хора казват, моята къща е сигурна. Вашата къща може да е сигурна, защото примерно сте си заключили вратата. Обаче вашата врата днес е сигурна, защото е здрава. След 10 години вашата врата може да е толкова раздясала или пък прогнила, че само докато се подпре някой, самата врата ще падне от панците си. Съответно, тя вече не е сигурна. Нищо, че 10 години подред тази врата е била сигурна и ви е пазила цялата къща. Тоест, сигурността не може да бъде, да кажете в един момент от времето, аз съм сигурен. На практика такова нещо няма. Сигурността е процес. Всеки един миг, всеки един ден да гледате какво се случва наоколо, да оглеждате вашата инфраструктура, в случая вратата, и да си кажете, абе, тя сигурна ли е все още тая врата? Тая машина все още е сигурна ли? И това е много голям проблем, защото атаки излизат ежедневно и се намират бъгове във всякакви софтуери ежедневно. Разбирайте, ние имаме dedicated човек в фирмата, който има един цял ден само да гледа мейлинг листи, за да знаем дали ние сме секюр. Dedicated човек един цял ден всяка седмица. Всеки един месец имаме 4-5 дни от месеца само за security. Освен това, то човекът намери разни security неща, после имаме един екип, дето трябва да ги оправи заради тия проблеми, дето се излезе. И това нещо трябва да го правим, но и на много голям скейл. Това са бая машини, трябва да ги апдейтнем веднага, вчера, защото иначе при толкова много машини вероятността някой да ни отчука е много голяма. Така,
Съответно, вие трябва да си мислите за сигурността като да кажем поток, който вие не можете да се насъдите на едно място в потока с лодката и да продължите надолу. Вие постоянно трябва да гребете нагоре срещу потока, за да може да сте сигурни, че ще може понякога има шанс да стигнете началото на потока, на реката. Не, ако да гребете срещу течение. Това е сигурността. Това трябва да направите ви. Така, сега, по принцип, има един проблем със сигурността и то е много хора смятат, че може да кажеш в един момент от времето, ето и тук всички тия компютри са сигурни. Изключително сигурни. До един момент, в който цигани в ФНИ, не дай се Боже, и отварят тази врата, защото виждаме, тя не е чак толкова трудна за отваряне и взимат всичките компютри тук. Те вече не са толкова сигурни. Когато отиват в чужди ръце, вече не са толкова сигурни. Причината за да не са сигурни не е за това, че не са сложени енкрипшени на хард дисковете, така нататък, някакви security модули в самите машини и така нататък. Не защото самата машина сама по себе си не е сигурна, а защото тъпта врата не е сигурна. Очевидно е, ако аз мога да вляза през вратата и да взема тия компютри от тук, няма значение какво сме сложили вътре на тия компютри, те вече не са сигурни. Физически някой друг има достъп до тях, ние не можем да им вярваме, че те са сигурни. Така че сигурността е винаги верига. Не е само едно нещо, т.е. вие не можете да секюрнете вратата само, защото тогава пък компютрите са unsecured и те имат закачен LAN кабел, съответно някой през мрежата ще влезе. Някой през прозореца ще влезе, разбирате. Не може да бъде само едно нещо да секюрнете. Трябва цялото нещо да ви е секюра, иначе нямате никакъв смисъл от цялата работа. Така. В този повод има едно изказване, много интересно, но дълги години страшно много хора, включително и в университети, са обяснявали, че е най-хубаво, ако вие напишете един софтуер и не го покажете на абсолютно никой, защото той е никой, дето не знае как работи вашия софтуер, няма да знае как да го счупи. Това нещо се нарича security to obscurity. Сега за вас имам едно много яко клипче, специално, което увековечава security to obscurity много лесно. Така, мисля, че сте запознати с това клипче. Така, тая бабичка, сигурно сте виждали по господарите. Така, дядото сега бута зад вратата, ще затвори вратата и тя не би следвало да може да излезе от тази врата. Не, човека сега вижда вратата и до там, не, бабката е секюра. Тя е зад оградата. Зад оградата няма какво да направи на този с микрофона. Е, да, ама оградата беше там. Така че, мисля, че ви стана ясно какво е на security to obscurity. Това, че някой решава да не ви даде достъп примерно до source code, до документация на мрежа и така нататък, не прави нито тая мрежа, нито този софтуер по-секюр. На практика даже ги прави много по-unreliable и по-unsecure, поради простата причина, че вие ако не вярвате, примерно аз имам такива писаници, ето знам, че са insecure. Ето знам, че ако ви ги дам, веднага ще го видите. На втория ред ще видите, че това е unsecure и е тук, е така, може да напишете два теория. И проблема е, че повечето хора не осъзнават този факт, не, да видят собствените си проблеми и не да се опитат да ги оправят. Казват, абе, там може и да има някакви проблеми, ние няма да ги гледаме и че забравим за тях и те просто не съществуват. Пример един е много интересен. Някои хора казват binary програма, като ви я дам и тя има security проблем. Вие няма как да разберете за този security проблем, защото вие получавате binary. Binary знаете какво, не е така. Така, обаче някой от вас чува ли за деасемблатори? Значи едно такова нещо, което просто взима едно binary и вади инструкциите, които трябва да се подадат по принцип на процесора. Сега, всяка една програма е поредица от инструкции. Аз ако знам тия инструкции, какво представляват, какво правят, на практика мога да реконструирам вашия код. Да, променливите няма да се казват Пешо е велик, ще се казват А, Б, Б, С и така нататък. Просто няма да са именувани така, както вие сте ги именували. Но аз мога да ребилдна абсолютно целият ви код. Да, може да ми отнеме много време. В никакъв случай това не става лесно. Обаче, за сметка на това, става. И щом става, означава, че някой идиот като мен може да се фане, да му фане това binary и да намери къде е проблема в това, дори без да гледа source code. Изобщо без да гледа source code. Ако намерите някой така и го амбицирате, това означава, че вие сте предсакани мъжките. Не, няма как да не ви намерят проблем.
имам преди, че няма такова нещо, което няма проблем. Не? Няма. Ядрени реактори има проблем. Не? Не е в историята да не знае. Сега други въпрос е, че в момента лъжки вярваме, че сме секюри и нямаме проблеми с тях. Не? Същото нещо. Вярваме, че в момента няма да се случи нищо лошо. Така, следващото нещо, което е странно, е разликата между секретна и публична информация. Изключително много хора не разбират какво е секретна информация и какво е публична информация. И тя на практика се дели само на това и нищо повече. Има много лесен начин, който обяснява какво е секретна информация. Секретна информация е тази информация, която само вие самите знаете. Само вие знаете. Никой друг не знае за тази информация в момента, освен вие самите. Тогава това нещо е секретно само за вас. В момента, в който вие го дадете на още някой, няма значение кой, тази информация вече не е секретна. Каквото и да ви обясняват, филми, дето сме гледали и така нататък, това не е секретна информация. Не? Видяхме Snowden, видяхме преди това WikiLeaks, Assange, колко неща е скала. Това не са не е информация, на която не е пишало секретно. Не, там е пишало секретно. В един момент от времето тази информация ще стане публична. А сега, публичната информация вече има нещо по-интересно. Как се съобщава публична информация? Е, пример, тук отиваме в туалетната, виждаме какво е написано на стената, това е публична информация, очевидно е публична информация, няма да изчезне скоро от тази стена. Поне една година ще стои в туалетната там. Това е публична информация. Друг вариант за публична информация е, ами вие по погрешка, или да кажем, гаджето ви е било изключително разочаровано от вас преди това, че сте спали с приятеля, приятелката му. Решава да вземе голите ви снимки и да ги качи в интернет. Интернет е едно такова много публично пространство и има едно много неприятно свойство за съжаление, и то е, че информация оттам трудно изчезва. Не, много лесно се качва. Установили сме, че това е най-простия начин, особено сега Facebook си глупости, не, всякакви начини има да си качите снимките, кофти изказванията, така, не, пианските изпълнения да си ги качите в интернет и след това да съжалявате много дълги години за това. Факт е, че има такива сайтове, чиято единствена работа е да ходят и да архивират информацията от интернет. Тоест, вие като качите някъде нещо, примерно в Пикаса или в Фейсбук, или няма значение къде, нещо публично, минава едно ботче, вижда снимката, фаща е, даже може след това да я тагне. Ето, тук има цици, тук има едикоси, тук има повръщам. Тия неща са очудващо добри в днешно време. И докато едно време, когато започваше интернет, беше изключително трудно да намериш даже порното в интернет, въпреки че то го създава. Сега е изключително лесно. И това е голям проблем, защото тази информация, вие трябва да отидете на един такъв сайт за архиви на уебсайтове, на втори, на трети, да отидете си говорите с Facebook, да отидете си говорите с Google. А въобще, майки си неща си трябва да отидете да посетите, за да можете да ги свалите тия снимки. Предполагам, всички сте наясно с изтеклите снимки на голите снимки на някакви интересни момиченца от Холивуд. Тия снимки няма как да изчезнат. Има някаква адвокатска фирма в щатите, където е решила да съди Google и разни други американски фирми. Ама аз отварям един сайт, който се казва Fishkinet, братята руснаци, хой ги фани за нели. Така че няма да изчезнат тия снимки, забравете. А пък китайците, там изобщо да не започваме, това е съвсем друга гледка. Така че публичната информация е изключително публична. Веднъж споделена информация, дори с приятел, вече не може да бъде сигурна, поради това причина, че не знаете колко се напие този приятел и на кой ще каже. Пък и приятелката му може да бъде много така настоятелен човек, или пък обратното, приятеля да е изключително настоятелен човек и да тази информация все да излезе по някакъв начин. Така, в този ред на мисли, имам едно домашно, това е първото ви домашно. Свързано с физическа сигурност. Едно време имахме време да направим лекция специално за физическа сигурност. Този път съм решил, че няма да направим такова нещо. Това, което трябва да направите, е да намерите видео. Наблягам на това видео на човек или хора, които в момента показват как се отваря ключалка. И тук визирам патрона. Ето е това нещо, е тук е така. А не бравата. Бравата няма абсолютно никакво значение, говорим се за патрона. Освен това, друг вариант е да намерите видео, което, в
което ще обяснява как работи даден патрон. Сега, само този патрон няма не един вариант на патроните заключавки, може да си намерите всякакви. Намерете в YouTube. Говорим за YouTube, по-лесно е. Сега, виждате, домашното хич не е сложно. Цялото нещо ще ви помоля, като намерите видеото, изгледайте го, обикновено са 2 до 5 минути и ще разберете защо искам да го гледате. Така, това с ключалките ще ви го обясня защо го правим. Защото сигурността по принцип е нещо много хубаво. Когато имате ключ за вкъщи, вие сте сигурни, че ще може да си влезете вкъщи. Аз по принцип съм сигурен, че ще може да си вляза вкъщи. Обаче, отивам миналата година на гости на родителите ми, имаме вила на Крайно и викам, аз ще отида на гости, обаче отида една вечер преди тях. Много красиво положението, имам една връзка дебела с ключове, изобщо не знам кой за къде е, трябва 12 ключа на връзката. Паркираме колата, гледам, има един катинар, викам, окей, намерихме ключа, свалихме катинара, обаче баща ми, умник, решил да направи вратата много сигурна и освен катинара, заключил и самата врата. Патрона обаче решил да го смени и не ми е пратил ключ. Аз, добре. Тъкно си бях взел шперцовете, викаме, колко му е да отворим на това, аз вече успях да отворя 3 патрона, колко да е сложно на един стар патрон да го отворя. Първия половин час не ми се сърдиха много в колата, обаче на втория половин час жена ми се ядоса, колегите с които бяхме се ядосаха и решиха, абе тая врата може ли просто да я извадим, а пък не можем да я прескочим, защото колегата беше с чупен крак. И сега решаваме, че ще вадим тази врата и аз в този момент се замислям, бе, тази врата аз съм направил, заварил съм отстрани ограничители. Тази врата не може да се качи нагоре, не, просто планците ще се отдалят в ограничителя. Жена ми обаче това не верни, вика, а не, аз ще я надигна. Аз викам, добре, чакай, хващам вратата, надигам и цялата врата излезе в ръцете. Оказва се, че баща ми решил да смени цялата врата малко по-късно, освен патрона, не, за по-лесно. И съответно до тук беше със сигурността на тая врата. И след това следващата стъпка беше трябва да отида да отворя вратата на вилата и се оказва, че и за там е сменен патрона. Е, късмет, там за 10 минути се оправихме с патрона, отворихме с шперцовете. И си влязох вкъщи, след което ме посрещна алармата, поне за там не ми бяха сменили кода. Но ако знаете как се отваря ключалки, ще установите, че не е чак толкова сложно да ви се отвори къщата. Обаче ще установите, че абсолютно всички, които разбиват ключалки, буквално ги разбиват, защото са идиоти. Никой, който наистина разбира как се отваря ключалка, няма се занимава да фаща чук и той да ви избива ключалката. Абсолютно никакъв смисъл. Защото те могат без да оставят дори следи, че са отваряли вашата ключалка, да отворят за 5 минути. Тега, и за който го интересува повече, има локпикинг уроци в YouTube, а пък уредите за отключване на врати струват до 50 долара китовете, като и ако искате вземете електрически или механичен тул за отваряне на врата, който е примерно вкарвате го това нещо в патрона, помпите два пъти и завъртите и вратата са отваряне. Толкова просто не, аз за толкова време не мога да се намеря в кой джоб са ми ключовете. Та, има такива китове, в интернет се продават, не, колкото и стан да е, ефтини са. Братата китайци даже пръскат безплатна доставка до тук. Аз ходих на разни такива конференции, където имаше lockpicking challenges, имаше даже уроци на как да се отключва вратата без ключ. Много интересно нещо. Погледете в YouTube как стават тия неща, ще ви забавляват малко и след това ще ви побият малко тръпки за вашите врати. И ще установите, нали, защо има смисъл все пак да платите там 50-60 лева на ключаря, а не да разбивате вратата и да платите 200-300 за нова врата. Или в случая на един мой колега, нови прозорци, защото е решили, че няма как по друг начин и през прозореца. Така, кога има смисъл от сигурността? Най-сигурната машина, по принцип е тази, която няма ток, първото, няма мрежа, второто, и третото е в 1 метър бетон от всяка една посока. Не, може да е малко по-сигурно, ако е в 10 метра бетон от всяка една посока. Обаче, има един друг проблем. Като я загробим зад толкова много бетон, кой точно ще ни отвори, за да си вземем каквото ни трябва от тая машина? Юзабилити се нарича това нещо. Не? Колко юзабъл е това сигурното нещо? Ние като сме го загробили там, може би сме го загробили с причина, обаче някой ще иска и все пак да го използва понякога и ако трябва да го използва, тая сигурност заминава. Ще трябва да сложим врата. Тая врата ще има панк, ще има ключалки, разбрахме за ключалките, ясна работа.
Така, всеки път, когато искате да бъдете по-секюра, на практика ще си пречите с хората, които искате да секюрните. Давам един много скорошен пример от днес. С един колега, шефа на нашите админи, решихме, че трябва да направим едно API и това API да им помогне на тях за определена работа. Тая работа, тя се свърши от един сървър, за който ние нищо не знаем. И аз съм наясно с Zero Knowledge Authorization, просто съм наясно, че ще ми отнеят близо 2 месеца да направя каквато и да е имплементация. А пък за едно API няма смисъл 2 месеца си губя. И тогава вариантите са парола, да оставим тази парола на този сървър, дето нищо не знаем за него, просто да му дадем една парола и той да може да прави тия неща с нашото API. Другия вариант е ние да му вземем това IP, защото ние му знаем IP-то, като го поръчаме този сървър, и това IP, като го знаем, това му е адреса, този адрес няма да се промени, и това IP само може да му дадем и парола там за допълнителна сигурност, но само това IP може да използва нашото API. Това изглежда ултра секюр, от гледна точка на това, че малко по-трудно ще има да ни изпратят информация, която да е с фоджаното IP и парола, но да кажем, че е по-добре, отколкото само да сваме паролата там. Това обаче изисква IP-то, администраторите, като поръчат една машина, да го добавят в една база. Което е една командичка. Колегата да го пише IP-то, каза, сега ще ми напише едно шелскрипт, че ще стане работа. Пишете е така командичка, славате IP-то, то се добавя в базата и след това може да спускате инсталацията на сървър. Да, обаче не всички харесаха този подход. Най-вече шефа на админите, като казваме, то до сега това вече не изискваше изобщо админа да прави каквото и да е, вие сега ще го карате админа да прави едно нещо и ако вземе да го забрави, ще ни фейлне инсталацията и ще отиде всичко по дяволите. Съответно, директно шефчето каза, не ме интересува ви, ако ще правите, ама трябва да го направите по такъв начин, че да няма нужда админа да въвежда това IP. А пък ние установихме, че без да въведем това IP, няма как да сме секюри да вярваме на тази парола да идва. Плюс това не знаем откъде ще дойде този реквест и така нататък, ще може да се ползва това API от цял свят. Сложна работа е такова нещо, т.е. ти искаш да го направиш secure, искаш да обясняваш на хората какво пречи и какво точно ще се случи, ако не го направиш secure, и въпреки това хората работят срещу те. И за да стане малко по-ясно, пароли ползваме навсякъде. Пределно ви е ясно. На някои места обаче ви инфлосват да сложите сложна парола. Да има главни букви, малки букви, цифрички, има знак там от тия над цифричките special character. Ма да бъде не и по-дълга от 8 character, по-дълга от 15 character и така нататък. Ей сега, отиваме в една фирма и виждаме счетоводителката Пенка и Пенка. Идва и казва, виж сега, трябва да дадеш парола за еди какво си. И вие вадите една и така парола, всичко както си трябва, не ултра сложната парола. Тя вижда тая парола, приписва си на едно лище и използва веднъж паролата, викаш, това няма, как го запомня, лището, буф под клавиатурката и се тръгва. На следващия ден минава чистачката, надига клавиатурата, почисти, апа! Така, и за да е по-интересно, ще ви кажа, че на повечето места, особено държавна администрация, посолства, банки, разни такива неща, очудващо в факт, някои от тия пароли висят на пол-ститно, директно на монитора. Така че security е изключително секюрната парола и тя по-хубава това не може да я направите. И същия момент буф отгоре на монитора, долу в чекинджето, няма значение, някъде около компютъра на удобно място, защото на човека не може да му е неудобно. Факта е, че хората работят срещу това вие да направите някаква сигурна система. Примерно, факт е, че на мен ми пречи 3D авторизацията на някакви банки сега за кредитната ми карта. Не мога да си платят на 3 книги днеска заради някакви такива глупости. Естествено, че няма да ползвам подобно нещо в последствие. И колкото и да е тъпо, има някои неща, които трябва да решиш колко ти е риска. Така. Задължително трябва да имате някакъв баланс между сигурността и юзабилити. Съответно, и като го сложите на компютър там в бетона и така нататък, тя помислите, освен за това, че това е в бетона и как ще го достъпвате. Не ще сложите врати, разбрахме се, че те имат панти. Ще осигурим пантите по 2, по 3, по 4 начина. Ще осигурим ключалката и така нататък, но ще направим начин някой да влиза там, когато е възможно. Така, Mission Impossible, се надявам, че сте гледали всички. Първа част. Тук ви върнах някъде сигурно. По принцип, в Mission Impossible, все трябва да влизат в някакви места, дето по принцип не могат да влязат.
ама доказват, че могат да влязат. Не? Точно като по филмите, ако някой ви таргетира, независимо колко голяма корпорация, държава и така нататък сте, има достатъчно възможни начини да се влезе във вашата система. Независимо дали ще говорим за компютър или за физическа сграда. Като за физическа сграда ще ви дам друг пример. На много места, ето даже сега в Софийския университет, не, казаха, ние ще сме първите, че раздават карти, които ще работят хем за университета, хем за всички общежития и така нататък. Аз ще направя една лекция, като ми дойде този RFID девайс, да ви покажа тия карти, колко интересни неща могат да правят. Това с картите, да кажем, че домоуправителя там или охранката на входа на общежитието, в момента гледа над там, гледа си в телевизора и изобщо не му пука за кой минава. И вие си влизате, отваряте си с вашата карта и след това само правите така. И още 5-6 човека с вас. Така че това нещо се решава. Освен това, друг вариант не е за влизане вътре в секюрното нещо. Да кажем, че общежитията не са ултра секюрт сграда. И по принцип не се смята, че трябва и да са кой знае колко секюрт сграда. Това е по мое време, даже врати нямаха, но така, сега просто сте много апгрейднати, далеч от тая реалност. В една бизнес сграда, и това да кажем, бизнес парка в София, не? Нищо не е стандартно, бизнес сграда, охрана има на всеки вход, не? Физическа охрана, човек има там. Сега, какво ви трябва, за да може да влезете в една бизнес сграда? Ами аз ще ви кажа, една пица. Взимате една пица, изчакате да дойдат някакви хора, виждате ги отвънка, че трябва да излизат, вие влизате и то задвъж малко вратата за третия етаж съм. Задържат ви вратата най-спокойно, си влизате вътре, никой няма да разбере, даже че вие не сте за пицата вътре, ами сте сложите там едно девайсче в една мрежичка и просто да си тръгнете и това девайсче да ви върши перфектната работа, за да влезете вътре в тази мрежа от тук нататък. Така че, да, физическата сигурност е от изключителна важност при да стигнем до мрежовата сигурност. И там не може да направим отделен курс за цялата работа, обаче сме решили това нещо да обутнем само в една лекция. И този баланс за сигурността и юзабилитито е много тежък да се постигне. Особено когато имаме хора. И с хората проблема е, че някои решават да пушат. Като излизат да пушат, вие принципно като отидете някъде да работите, ще видите, ще ви дадат една картичка, ще ви кажат, че тази картичка трябва да влизате и излизате задължително всеки път. Ама като отидете на обяд или като отидат хората да пушат, един ще отвори вратата и всички други ще излязат. Съответно тази карта няма да излезе от офиса на практика. Т.е. което време пък може да влезе още 2-3 пъти. И ако искате да сте секюр, вашата система по принцип не би следвало да позволи на човек, който е излязал от офиса ви, да може да влезе обратно с карта, която не се е чекал отново. Обаче, заради този тъп кейс, на практика ще ви се наложи да позволите еднаброй хора, да кажем шефчетата и разни други индивиди да могат да влизат, защото постоянно някой ги заключва отвън. И тъпо е. Така, твърде много сигурност води до липса на такава. Да, колкото по-секюра се опитате да направите едно нещо, толкова по-сложно става. Толкото стане по-сложно, хората не могат да го ползват и намират лесен начин да го ползват и този лесен начин обикновено заобикаля абсолютно всички секюрат начини за използване на вашата система. Сега, тук мога ви дам бая примери, но мисля, че тук ви дава достатъчно примери на лоши начини за използване на сигурност. Колкото по-тежко направите нещо за ползване, толкова по-лесно ще бъде на някой да измисли тарикатски начин, то да е вече insecure. Така, рисковете. Най-големият проблем по принцип са хората ви и трябва да помислите тези хора, с които работите, до каква степен могат да участват в вашия процес на сигурността. Имам предвид, очевидно, че стачките няма да могат да помнят 15 символа парола или пък странно ръкомахане, което да ви отключва вратата и така нататък. Всякакви по-сложни неща, които измислите за тях, ще бъдат изключително сложни. Съответно, трябва да измислите така, че примерно, когато влизат стачката, да има и в същото време човек, който има желанието и умствения капацитет, да изпълни сложния метод за авторизация и да пусне чистачката и освен това той да ви бъде авторизацията да каже да, това е нашата чистачка. И това не е просто някой, който се е дегизирал като чистачка и е сега ще ми бутне нещо в офиса.
Много интересен факт, че в България изобщо фирмите не проверяват чистачките си, не, фирмите с които се работи за чистене. Примерно, в България, ако си наемете фирма за чистене във вашия офис или вкъщи, хората ще ви кажат, да, ние ги проверихме, те нямат криминално минало. Това обаче по никакъв начин не означава, че тези хора, дето сега са решили да станат чистачка, не получават 5-10 лева от някъде другаде, за да могат да вкарат нещо във вашия офис. По никакъв начин не значи това. Има такива хора, които биха получавали 5-10 хиляди лева всеки месец за 3 месеца, за да чистят някъде, за да могат най-накрая да си вкарат тяхната джаджа, само за да ви вкарат, да ви влязат в мрежа. Така, слабите места по принцип не са ви само тези хора с малък умствен капацитет, да ги наречем. Слабите, да, сега ще обясня нещо много просто за телефоните. След лекция отиваме на Торонто да пием бир. Който му звънне телефона, виждам те, сочете, който му звънне телефона, черпи първата бира там. Ясно? Така. Ще го обясним по друг начин, защо ходим на бира. Това е страни от самата презентация, защо ходим на бира. Защото аз като малък съм започнал с тези си знания, съм ги натрупал само на бира. На практика, всеки петък в Добрич се събирахме на едно заведение и пиехме биричка. Аз, когато все още не пиех бира, си пиех сокче. Но се събирахме по бира и обсъждахме технически теми, интересни неща, всеки кой каквото вълнува. Не точно свързано с мрежовата сигурност, но кой каквото го вълнува технически теми. Това нещо ми е дало толкова много, че аз не мога да се разделя с това начин на мислене и с това да го споделя това с всички останали. Това втора бира. Полека ще ме напите, аз съм шофьор. Ама ще я даме някой обещан. Вече имаме две бири. Продължаваме да бъдем. Радвам се, че искате да пиете бира. Така. Та, значи, това нещо е важно за мене. И там в не толкова формална обстановка можем и да си поговорим за всякакви глупости, примерно за розовата ми кола, за спирването на тази розова кола и разни други такива неща. Да, розовото е любимия ми цвят, надявам се да ви е станало ясно вече. Миналата година на Open Fest даже се накарах доста хора да носят розово заради мен. А тази година примолих жена ми, т.е. след две години му уби, тя ми каза да, може да си бъде с колата розова. Така, ще обясня, ще ви покажа даже и снимка за нея. Но да се върнем сега вече към рисковете. Бирата, ясно, ще си говорим там пак. Рисковете ви са хора, основно. Второто нещо, което ви е риск е до каква степен вашата фирма е таргет за някакви атаки. И какви атаки? Вие това лесно може да го дефинирате. Сега, очевидно, ако вие работите в хлебозавод, атаките могат да бъдат чисто физически основно, но може да има и няколко свързани с вашата IT инфраструктура, които са най-вече си поръчам повече хляб без да съм си го платил, прецакам вашите сметки, така че накрая вие да ми преведете повече пари или пък да стана, да се инсъртна като контрактор в базата на хлебозавода, така че на мен да ми се преведат една брой пари за брашно, което никога няма да ви доставя. Разни такива неща. Виждате, веднага ми хрумнаха някакви неща за атак вектори. Обикновено, ако работите в една фирма, в някаква сфера, няма значение каква е тази сфера, доста лесно ще ви хрумнат атаките, които са насочени към този тип фирма. Интересното тук е, че повечето хора изобщо не се замислят за типовете атаки, които ще им дойдат към фирмата и казват, аз трябва да се секюрна рутера в офиса, трябва да се секюрна примерно лаптопа за малко, като не си сложа парола на лаптопа и не изобщо хората не се досещат, че като им изчезне целият лаптоп, като им дигнат лаптопа и вземат и извадят само хард диска, то ако не е криптиран, язък не е, че имате парола, защото аз просто мога да го сложа на машина, която не изисква парола. Не, така. И решавам този проблем. Та атак векторите трябва да ги помислите внимателно за съответната ви индустрия, в която работите, какви са и доколко те са свързани с IT инфраструктурата, доколко са свързани с физическата инфраструктура и доколко двете неща са свързани, т.е. не вратата, компютрите и тук е така, това, което показахме. Така, потребителите,
програмистите и админите винаги допускат грешки. Не може да разчитате, че един човек няма никога да сгреши. Имайте причина и дори роботите грешат, камо ли хората. Сега, на роботите по-рядко им се случва, обикновено като им се щупи някоя част, тогава се грешат. Хората обаче, ами не искаме се роди дете, забрави, грешки цял ден. Вчера се напихме, грешки цял ден. Дипломирах се, грешки цял ден и така нататък. Много фактори през годината, грешки цял ден. Това е проблем. И все пак работим с хора. И някои от тия хора са хората, които пишат софтуера, програмистите, и другата група са админите, тия, които на практика настройват нашия софтуер. Това ли всичко, което си взял? Това отива вътре в... А, това си е там. Само които са. Да. Коя е тази зала? Секунда, само да пратя един смс. Ще ме търсят след малко. Така. Така. Тези админи, които администрират тия машини, като направят една грешка, това може да стане фатално за вашата инфраструктура. И аз имам един много як кейс. При 2 години един мой колега решава да помогне на една от нашите машини. Една от нашите машини е бомбят. Примерно с 800 мегабита атака към машината, което не е кой знае колко, обаче се отвара машинката. И човека решава да я разтовари малко, като филтрира атаката, като я намали рейт лимит. Не? Каже, примерно, максимум по 5 пакета в секунда от IP-ш могат да идват към нашата машина. Обаче така слага правилото в нашия файл, че на практика, като го е сложил най-отгоре, заебава абсолютно всичките ни правила отдолу и на всеки пети пакет един се пуска, независимо от къде идва, независимо към кой пот. Независимо, че ние отдолу този пот може да сме го филтрирали. И много е хубаво, че никой не се усетил по време на атаката да направи истинска атака и да отвори системен сервис, който по принцип не би следвал да е publicly visible и да направи нещо по-сериозно в тази насока. И човека се опитал да помогне. И сега, кейсът тук е, че грешката е в две посоки. Първата грешка е незнанието на човека, на админа, къде да сложи правилото, така че да афектира само трафика, който ни пречи. И второто нещо е стресът на човека. Не? Той се е стресирал от това, че има атака в момента и направил чисто човешката грешка. Аз бързането и намалих атаката, обаче не съм го забелязал другото нещо. И той е мислил на малко по-бързи обороти. Случват се такива неща и всеки го прави. Това се случва и при програмистите, и при админите, и при потребителите. Еднакво е, винаги има фактори, при които вие можете да направите някаква грешка. Така че не вярвайте, че сте секюр за това, че сте секюрни системата. Ако хората ви са под постоянен стрес, вероятността за грешка очевидно става риск за вашата инфраструктура. И то много голям риск. Имайте го предвид, когато правите някакъв план за асесмент на риска. Грешките са все същите. Защо са все същите грешките и какво имам предвид с това? Първо, нещата, с които работим в момента, колкото и да си мислите, че са измислени вчера или оня ден, на практика не е така. Повечето, не знам дали сте чували поговорката, народ, който не знае историята си, задължително ще я повтори. Това нещо се случва постоянно в IT-то. И проблема е, че хора, които излизат от университета с 3-4 години стаж, да го кажем тук в университета, каквото сте научили, решават, че знаят адски много неща, особено за новите технологии, и казват, аз ще имплементираме това ново нещо. Ето, 62-а година някой е седнал и наистина го е написал, го е направил и видял, че не работи по този начин, защото в 70-та година вече са го щупили и са го решили да го напишат по друг начин. Това е много голям проблем и хората почват да го осъзнават, чак като почнат да работят примерно 8-10 години в дадения бранш. Тогава установяват какъв проблем са имали и как може не толкова време да сме работили без да сме знаели и тия стари неща. Това е една от причините аз да имам примерно близо 20 книги стари за история на компютрите, история на интернет и разни такива неща, само за да мога да знам какво не трябва да правя. Защото като някой ми каже, аз си направих, имплементирах си собствен протокол за предаване на данни на еди-кво си. При толкова много протоколи, защо още един? Защо, моля? Не, то е ултра добър, не знам си какво. И като го пуснеш, примерно, TCPT,
е абсолютно същото нещо и то точно затова не е, не е разпространено, защото е insecure или защото е счупено и така нататък. Много протоколи в момента има в интернет. Ей такива, защото някоя лапа е дошло и казал на 12, а знаеш какъв хубав протокол съм написал и покрай него цялото училище и излязло е тоя PHP application с невероятния протокол и после 10 години подред се бъгува. Та, такива неща, все същите неща, повтарят се грешките изключително често, точно от незнанието на това, че това не се прави по този начин. Тук ще наблегна най-вече на криптографията и ще ви кажа, криптографията не е от вчера. Юлий Цезар е първият човек, който по принцип е използвал криптография, така записан в историята. Сигурно преди него е имало още някакви хора, ама той е първият записан. Първият криптографски алгоритъм е кръстен на него. Цезарова субституция. Та не е нещо толкова ново, очевидно. И това нещо се премисля. Искам да ви кажа, че повечето неща, с които работим като криптографски алгоритми в момента, са в общи от нивото на Втората световна война и малко след нея. Не са ултра развити нещата. Съответно, ако решите вие да преимплементирате криптографски алгоритъм, трета бира, чувам, къде е третата бира? Ей, много ти се прибира, бе. Добре. Така, нормално е да се повтарят грешките. Хубаво би било да се повтарят по-рядко. Но ни случва се. И последното нещо, тъй като имаме много сложни системи. Разбирате, аз познавам някакви фирми, дето цяла фирма, 250-300 човека, работят само върху един единствен продукт. 250 човека, за да работят върху един продукт, това означава, че това трябва да е огромно. Наистина огромно, колосално. И това нещо апдейтано сигурно е 6 месеца. Имам пред да го апдейтнат, не да напишат софтуера за апдейта, да го апдейтнат на практика цялата система. Познавам такива системи, банките примерно търновър време около година, за една година да си апдейтнат системата. Някога може и 3, в България специално 3 до 5. Така, тези сложни системи очевидно лесно да не знаеш всичко за нея. Плюс това тя, предприемаш си 250 човека, където работят по нея, тя всеки ден се променя по такива начини, дето не знаеш за какво стана въпрос. Така че няма как вие да сте напълно запознати с тази система. Проблема обаче е, че освен тази система, този софтуер, дето го пишат 250 човека, това нещо работи върху операционна система. И се оказва, че изключително малко хора в тази фирма разбират тази операционна система, какво прави за тях. Тази операционна система работи върху хардуер, там пък има още по-малко хора в фирмата, сигурно 252-ма разбират този хардуер, как работи, що работи изобщо, освен че има ток вътре някъде. Тия неща почват да стават изключително сложни и хората на практика от неразбиране не осъзнават колко им е зле система. И за да ме разберете по-лесно, колко от вас имат USB стик, някакъв USB стик. Колко от вас знаят как работи техния USB стик? Пъхаш го и той работи. Не така. Там има някакъв сторич, слагате му една файлова система и той работи. По принцип, терминологията би трябвало да свършва до тук. И всичко да работи. На практика не е така. В този чип имате един чип, в този USB стик имате едни чипове, които са за сторич, само за сторич. И освен това, имате един друг чип, който има firmware, който на практика е операционна система. На която на практика даже може да рънеш Linux. Толкова е мощен този процесор вътре, че може да рънеш Linux. И много интересно нещо, последните два месеца така циркулира из интернет по-интересна атака в това нещо. Преди две години на Chaos Computer Club конгреса в Германия, в Берлин, показаха как можеш на този чип, дето се грижи да вземе информацията ви от USB-то, от протокола и да напише вътре на сториджа, може да му сложиш друг софтуер. И сега това друг софтуер, разбирайте, едни хора при два месеца най-накрая решиха да споделят какво точно имате под друг софтуер. Слагаш драйвер за клавиатура вътре на това нещо и си записваш следното нещо. Като го вкараш, искам да почна да записвам абсолютно всеки един бутон, който се натиска на компютъра. И той става автоматично keylogger. След това си взимам USB-то, което съм ви дал и
виждам паролите ви, с какво сте си писали, с какво бельо сте били вчера, така нататък. Кой каквото е имал като нещо да споменава на тая клавиатура, аз вече го знам. Това е едното. А другото по-интересно нещо е, ами какво ще стане, ако аз изчакам вие да си наведете юзера и паролата и след това избървам на компютъра няколко командички, дето ще ми дадат достъп до вашия компютър. Какво ще стане, да? Много яко. Изведнъж, цък, само го вкараш и съм готов. И съм готов. Така, това нещо, някои хора смятат, че е изключително сложно. Аз ще ви кажа, че даже има по-лесен вариант, който миналата година на Open Hack Make го разглеждахме. Това е един палатков лагер за 5000 човека с 30 гигабита интернет в Холандия. На това место излизаш от палатката, отиваш в една друга палатка и с едни много готини умни хора, обсъждаш как можеш да хванеш едно Arduino. Сега за тези от вас, които не знаят какво е Arduino, това е един чип с наплатчета сложен, който ви дава лесен начин да го програмирате, Arduino-то. И като го програмирате, то си има USB. И един от триковете, които хълнаха на идиоти като мен е, че ти като го програмираш, веднъж може да го програмираш като клавиатура или мишка и да го конфигурираш, че е да ти изплюва всеки път парола. И аз имам една парола, по-дългичка такава, и тази дългата парола просто съм си я записвал в фърмуера на Arduino-то и като го вкарам, като го включа към компютъра, след като се пава ром, е първото нещо, което прави, е да изпише паролата. И сега вече никога не си въвеждам парола. Това е възможно, защото USB-то, специално клавиатура и мишка драйверите, Human Interface девайсите, задължително бродкастват всичкия си трафик. Визираме на къде се мърда мишката, клавиатурата, кой бутон сте натисне, на всички други клавиатури, на Human Interface девайси, вързани в момента на тази USB-шина. Интересното е, че един мой познат пък си направи мишка, мишката му, тя е USB мишка. Хакна тая мишка, като я направи да записва всичко, което напишеш на клавиатурата. И сега той ви дава мишка, за да си работите с мишката, след това взима мишката и си дава абсолютно всичко, което вие сте писали. Имаме ни такива странни приятели, които ви карат да се чувствате адски несигурни и много зле, когато си говорите с тях. Надявам се аз да ви стана един такъв приятел и да ви стана зле в тази насока и да ви е весело с мене по време на този курс. Така, проблемите с системите станаха ясни. Приемаме, че нищо не разбираме. Така е по-лесно, отколкото кажем това нещо го разбираме и след месеца не може да направим нищо по този въпрос. Така, информацията за проблемите се намира изключително лесно. Какво се визира от това? В момента сигурно 60-80% от световния софтуер е open source софтуер. Това е едното. За този open source софтуер всички бъгове, история как се е разработвал софтуера, история какви грешки има и така нататък са публично достояние. Те са в mailing листи, в bug tracking системи и така нататък. Освен това има N на брой сайта, които се грижат за събиране на security проблеми от други closed source системи. И за да ви стане по-ясно, знаете ли какво е SCADA системи? Някой? Добре, ще го обясним така. Embedded системите, които движат примерно една фабрика, които движат една електрическа централа и така нататък. Компютърчета, които са вътре, те са компютри, но не са същите като е той тук, а просто един чип с точно определена програма и прави само това нещо. Тези неща обикновено са свързани по някакъв начин, някаква мрежа, някакъв интерфейс има. И има интересни хора, сега бях в Сърбия при месец, където един пич обясняваше точно как се хакват системите на Siemens. Siemens са, да кажем, първия или втория производител на такива системи в цял свят. И на General Electric също техните системи, които са пак първи или втори. Какво може да направиш с тези системи? Ами, като, например, да изключиш една цяла електроцентрала, да изключиш една цяла мина и разни други такива неща. Стига да познаваш тази система и че можеш да афектираш нейната работа. И сега, този пич, дето ни показваше час и половина в Сърбия как се хакват тия неща,
обясни, вика, аз на повечето преди 6 месеца или 8 месеца съм им писал и те нищо не направиха по този въпрос. И затова аз съм написал, ей тук е така, Security Focus, Security News, Full Disclosure и така нататък, много места има, където можеш да се похвалиш, че си намерил грешка, която ти дава възможност да направиш примерно преконфигурация на мрежата, да спреш девайса и така нататък. И тези публично достъпни места дават даже и регулярни, примерно веднъж седмично, мейли на хора, които се абонират за тях. И съответно аз мога да разбера, че на Microsoft Internet Explorer им съкс от всякъде, Windows-ът пак има бъг, на Chrome нещо му излязло, на телефона ми пак има някакъв проблем, трябва да апгрейдвам. Разни такива неща. Не, това са все closed source системи, за които аз нищо не знам. Обаче получавам notification и знам, че там има проблем. И това е публична информация. И по-страшното това, което наистина трябва да ви притеснява е, че има хора, които са дедикейтнали живота си само за да излязат и да кажат в Full Disclosure, аз намерих бъг, ей тук е така, аз намерих бъг в Linux кърнела, в Microsoft кърнела, в Apple Software. И аз много се кефя за това. И на този човек изобщо не тук не за какво ще се случи от там нататък. Имате проблем. И това си е голям риск. Тази информация е достъпна и архивирана и е добре подредена. Тоест, аз ако искам да таргетирам вашия софтуер, вашата фирма, ще намеря за вашата фирма абсолютно всички проблеми, които е имало и ще почна да анализирам, защото във вашата фирма тия проблеми се поставят гарантирано. Не, един проблем е такъв, като сте го изчистили от тук, не означава, че няма нова коченка е там. Не, все ще се намери. Така, секунда. Няма въпросчето тук. Не, няма. Така, колко от вас знаят какво е второто? Стига, всички да плащате за софтуера. Не мога повярвам, така лъжите, но вярвам, че ме лъжите. Не може нито един тук с чисто да се отседне на ръката си да ми каже, че тук не е ползвал нито един крак или крак над софтуер. Сега ще обясним терминологията. Хакерите, терминологията идва от 50-60 години, изобщо не е от вчера, и е много абюзвана. Хакерите са били някакви хора, които са измислили интересни начини да използват съответната си технология. И ще ви дам един пример с баща ми, той е хакер. И защо е хакер? Защото ние трябваше да правим лютеница, не сега е сезона на лютеницата. Предполагам, за някои хора е ясно, че трябва да се бърка, така да трябва да се, какво беше, да се мелят домати и така нататък. Моята длъжност беше мелене на домати, чистене на пипер. Само че меленето на домати, баща ми го установи, че отнема супер много време и трябва минимум 2 човека, за да не си порежеш ръката, да останеш без пръсти и така нататък, случват се контузии. И реши човека да направи нещо, да премахне единия човек. Той ето върти, да го махне. И какво направи? Взе една пералня, имахме перла ли беше, какво беше, не си спомням. Махнахме и ламарината, вътре има един двигател, има един ремък, който движи барабана на пералната. И сега изкара още една ролка, като тая ето е на двигателя, сложи я направо на мелачката и подпряхме пералната на една тухла с ремъка директно опънат към двигателя и пускаш пералната на най-бавничкото да си върти. Пералната върти, ти само бухаш доматите отгоре, всичко 6. Това е хак. Това е хак. И това е хардуерен хак. Тия хора, не са от вчера, очевидно има хакери от Stone Age, се са измислили някакъв начин да се придвижват. Така, всяки хакове има по света. Идеята е да използваш нещо, което това не му е стандартното приложение, за нещо нестандартно, но да си свършиш работа. И наистина ти върши работа. И обикновено хубавите хакове доста бързо се разпространяват. Не? Доста интересни неща съм виждал в интернет. Има furniture хакове, има architecture хакове, има electrical хакове, не? Всякакви неща. Тоест, хака не е пробиване на дупка някъде, не е цепене с брадвата. Това е просто измислен готин начин. Хакерите, от друга страна, пък са хора, които измислили са начин, хак, интересен, и след това го абюзват, като на практика чупят дадена система. Първите кракери на практика не са правили абсолютно нищо друго, освен да вземат едно много просто нещо. Стив Джобс също е бил кракер, искам да ви кажа. Той е взел една функционалност на една свирка,
която като извириш няколко звука с нея и на практика имаш безплатно междуградски разговори в мрежата на AT&T. И като разбрал, че тия свирки вършат тая работа, отиша да купи, защото те били много ефтини по долар, че свирките, и почна да ги продава по $50 като девайс, който, с който можеш да си вземеш безплатно междуградски разговори от AT&T. Това е крак. Това е кракер, който се възползва от дадена уязвимост на системата, очевидно. Друго нещо, което е абсолютно същия хак, само че по друг начин направен. Един човек, хванал от ние локмени едно време, и вие не сигурно не сте виждали вече такова нещо, локмен, че едно такова, и записал на тези слушалките си, ползвах за микрофон, и записал звука от пускане на 50 цента в автомата на машината там на AT&T. И се оказва, че всеки път като плейне и този звук, пуска 50 цента и от другата страна му ги отчитат. Много интересен крак. Това са първите кракери на такива системи. Фрикарите абюзват тия системи за пари максимално. Кракерите се опитват да ги използват за собствени и приятелски работи. Фрикарите много пари получават цялото нещо. Скрипткидитата са пълни идиоти, които са намерили на един сайт, и тук е това нещо, като го изпълниш и рутваш оная машина и примерно взимаш горите снимки на оная. И така, не, или на оня, няма значение, защото тук, така гледам, сме 50 на 50 за пръв път в живота ми. Така, те са скрипткидитата, пълни идиоти, не знаят как работят тия неща, с които работят, просто са видели, че това нещо работи. И примерно, много готино е, ако публикуваш някакъв софтуер, експлойт, и го направиш така, че да изисква да прочете човека, да види, че асемблерската инструкция е грешна или че отива на грешен адрес, да промениш примерно един ред или даже по някой път само два чарактера и това нещо ще работи. Скрипки, и тук като му градеш това и цял ден да го гледа, няма да разбере какво прави. Няма да се сети, че и тук трябва да се смена два чарактера. Така, кракерите правят още едно важно нещо. И това е за което аз ви питах, не, дали всички си плащате за софтуера. На практика, когато си купите една програма, тая програма е защитена с някакъв механизъм, там примерно серия, номер и така нататък. Както ви казах, има хора като мен, които могат да я деасемблират. И да я мерят къде точно се прави проверката, има ли серия номер, няма ли серия номер. И да кажат, там няма if. И крака какво представлява? Но програмче, което знае на кой ред, еди къде си, на кой байт трябва да отиде и трябва да сложи примерно NOP или нещо друго, няма значение, така че да премахнем дадения security механизъм на софтуера. Това са кракчета. В момента сайтове за кракове, колкото искате в интернет. Следващата точка. Разликата между White и Black Hat. White Hat са добри момчета. Тях трябва да ги слушаме, трябва да им вярваме и така нататък. Лайтхетите са хакери, нормални хакери, дето са намерили някакъв странен начин за използване на даден софтуер или пък за неговото чупене и се опитват да намерят човека, който е написал този софтуер, да му помогнат да си оправи грешката. Сега, има случаи, в които дори най-добрите им намерения на тия хора биват посрещани от адвокати, от идиоти и разни други подобни неща, което карат тези лайтхат хора да публикуват след едно известно време, примерно човека от Сърбия, след едно известно време на някакви места, като Full Disclosure и така нататък, какво са намерили, с цел да накарат да създадат public pressure за съответния софтуер, той да бъде оправен. Тия хора имат желанието да оправят проблема. Те нямат желанието да го чупят. Блекхетите са почти същите, разликата е, че имат желанието да изкарат пари от цялата работа, и блекхетите много често, не знам защо, ги наемат в ТБР-та, такива неща, нали, по-странни места. И не знам как тия хора им вярват някога на блекхет. Нали. Ако ти някога си хаквал и така за пари, първо можеш да докараш достатъчно добра заплата, че да не се занимаваш с уния. И второ, не знам, нали, за какво най-вероятно си се хванал, за да можеш да изкараш още повече от там. Така че не го виждам, нали, как става работа. Сега, има едно нещо, което ще го срещнете тук в университета. Това се казва етични хакери.
тия етични хакери, ушким трябва са white hat-и. Обаче в повечето случаи нямат нищо общо с white hat-а, на практика почти нищо не разбират технически в съответната сфера, а има едни тестове, де трябва да се вземат. Съответно, има една книжка, тя е 300 страници, на зубреш, отиваш на теста, взимаш го и вече си ethical hacker. Нищо общо. Имам пред, рядко съм срещал ethical hacker, с тази титла, написал си я в CV-то, в LinkedIn профил и така нататък, наистина да разбира от работа си. Много рядко. Когато си е разбирал от работа си, не съм го намерил поетичен хакер титлата му, а покрай white hat другите идиоти, които познавам. Така, престъпниците е очевидно. Те хора или знаят, или не знаят как се работи с компютър. Ако знаят, най-вероятно са в групата на блекхетите. Ако не знаят, просто използват някой блекхет. Или са скрипт-кидита, които са се научили да правят някакви неща. По-простички. Идиотите са скрипт-кидита, обаче това е по-интересно. Аз ръвам Counter-Strike сървър вкъщи. Защото играем от време на време с някакви хора Counter-Strike. И някакви дечица се вързват на Counter-Strike, защото обикновено децата имат повече време за игри. И като влезе някой, дето наистина цъка. Не? Има хубава геймърска машина, не му прави проблем видеокартата и така нататък. И ги оцелва момченцата или момиченцата там и ги убива и те като се досват и решават, че трябва да ми изчупят сървъра. И трябва да ме атакуват. Съответно, буф, аз си плащам за 100 мегабита вкъщи, айде 100 мегабита ще засиля към вас. Пък ти колкото си плащаш, няма значение. И обажда се на доставчика и казваш му, бе, моля ти се, от тебе идва трафика, вземи го спри. Той, не от мен не се занимава така, не, ти нищо не разбираш. Викам, добре, нищо не разбира. Тия идиоти са на практика деца, които са се скарали един с друг. За гейма, за айцето, за фейсбука, за жената, няма значение. Намерили са някакъв лесен начин да експлойтват мрежата и софта, с който работите и просто ви прецаква, се опитват да ви прецакат. Тия най-лесно се третят. Тия всички атаки какво целят? Първо имате Identity Theft. Защо някой би му трябвало биха му трябвали вашите лични данни? Примерно, ЕГН, трите имена, имената на майка ви, на брат ви и така нататък. Има изключително голям пазар за identities в интернет, защото на вас ви трябва само лична карта в интернет, за да може да си поръчате разни неща, примерно като, например, кредитна карта, дебитна карта и такива неща. Тоест, веднъж аз като имам вашите данни, оттам нататък мога на ваше име и кредит да взема, и апартамент да си купя, едно време коли внасяха в България по този начин. Един варненци, си спомням, това беше изключително тъп кейс, си бяха поръчали с крадени кредитни карти коли в България и ги бяха хванали на пристанището във Варна, поради простата причина, че те нямаха 18, как са си поръчали коли, те бяха за 50-60 хиляди лева. И това хични, не говори за фарарите, изобщо не бяха някакви, кой знае какви гадни коли. Чак се чудвам да и че това може да се получи с кредитна карта, но очевидно е възможно. Има такива идиоти, които търсят identities. И изключително странно ще ви прозвучи, но да си издокарате легално чужда идентичност в България, пък и не само в България, на много места, не е толкова трудно. В общи линии отнема един месец. Ако принципно университета ми сложи една шапка, мога да ви напиша много як пейпер за това нещо. Иначе, само мога да побира да ви обяснявам. Така, второто нещо, финансови изгоди, очевидно, електронното ви банкиране, кредитните карти, тук директно вече да ви ударят по джоба. Това е факт, че се цели в целия интернет да се вземе от вас. Освен това, много често атаките целят само да ви използват вашия ресурс. Защо? Защото сега аз може да имам 5000 нода мрежа, обаче някой, ако е афектирал с един вирус или с някакъв ботнет, да кажем 50-100 000 машини, тия всичките машини по 1 мегабит да имат, това са 100 000 мегабита нещо да отидат към мен. Аз къде ще ги взема? Имам предвид, това няма как да си го позволиш. Съответно, една атака само от 1 мегабит, която почти никой един от тия компютри няма да усети, при мен, като идва от 100 000 места,
аз ще усетя финансово много, защото това ще ми коства бая пари, за да си купя девайс, който да може да го посрещне това нещо. Не, тегава работа. Следващото нещо е storage. Изненадващо, но много от атаките целят да използват само харддиска и временно, плюс малко CPU. Идеята им е на вашия компютър да си сложат допълнително други части от софтуера, така че да го дистрибутират в интернет. Защо? Защото когато имаш 50 машини, винаги си по-добре, отколкото когато имаш 5. Защото като ти отпаднат 5, софтуерът ти го няма в интернет. Но като имаш 50, софтуерът ти е там. А като имаш 5000, софтуерът ти много трудно ще изчезне. Точно за това Storage се оказва много готино нещо. И последното нещо, да, Counter-Strike сървъра, просто искат да ви свалят, не искат да ви виждат в интернет. Черни сте им, разбирате ли? И това се случва, нали? Сега има достатъчно много фундаменталисти във всяко едно отношение, че да може да кажете, искам да сваля сега на BSP-то, на сайта, на Еди кой си сайта, на сирийци, на не знам си какво. Ма, някой не ма кефи, не иска, просто искам да му сваля сайта. Е възможно и това нещо се търси в интернет. Така, ама защо мене аз какво съм направил? Нищо ми... Не, никога не съм направил нищо лошо. Мравка не съм настъпвал. Ами, що? Защото интернета е много лесен за атакуване. И до края на курса ще установите, че наистина хич не е трудно. Второ е много ефтино. На практика, да, и вие с нещо, за което плащате тук в България, 20-50 лева, може да съборите половин град в Африка. Съвсем сериозно. И там 100 мегабита е сигурно за цялата Южна Африка, по-голямата част. Имам познати там, имам клиенти там и тегава ситуацията. На много места можете просто ефтино да съборите цяло нещо. Примерно ситуацията, при която мен ме атакуваше онова детенце, то от плевен играе момченцето, обажда му се на доставчика, му обяснявам проблема и той вика, ми няма проблем при нас. Аз му казвам, бе, от вас идва, не знам какво ви говоря. И сапота, не, няма проблем. Обаждам се след един час. Пичове, аз имам втори интернет, обаче вие основния ми интернет сте го спрели, защото му фулите. Плюс това не мога да играем. Е, моля ви се, спрете го, е това моя IP адреса на човека, спрете го, за да не ви стоя аз. И той, не, той няма никакъв проблем при нас. Бадих се трети път, предупредих ги, че им спирам интернета. Той ми се усмихна по телефона и ми затвори. И две минути по-късно ми звънна. Извинявай, вие ли се обадихте тук за едно IP? Ами аз като се обадих преди 2 часа, вие къде бляхте, защото 1 гигабит вече отиваше към тях, не? Което им спря целият доставчик, не? За разлика от 50-100 мегабита, ме отдаха мене. В интернет човека с по-голямата тръба печели. Е, тук тръбата си е тръба. Имам предвид, че атака от 10 гигабита няма абсолютно никакъв проблем да я посрещнете ежедневно. Не? При нас това се случва често. Имам един приятел, ето е митигейтвал 120 гигабита атака. Тоест, той си е посрещнал. Не че е митигейтвал, директно е дошла при него. Той коства пон. Много пон. Разбирате, 250 сървъра пон. Така, смешно е, но факт, понното вади са пари си още от него. Та, 300 гигабита има той интернет. 300 гигабита сега представяте си, когато е този човек да го ядоста. Аз не си го представям, особено, че този човек сигурно има и IP адресите, за да ви атакува по гаден начин, чисто легално. Легален трафик да ви прати. А пък да не казвам, че той е един от хората, който участва в курса по мрежова сигурност и съответно знае много добре как да направи така, че даже да не го разберат, че е той, когато излиза тия, да кажем, 50 гигабита, защото няма му трябва повече, за да ви атакува и да ви свали. Как? Съответно да свалите една държава цялата от интернет се оказва също доста лесно. RIPE, за които ще ви говоря по-нататък, имат един много интересен критерий за свободата на една държава. И свободата на една държава е броя на ъплинковете, излизащи към интернет от една държава. Т.е. броя на фирмите, които трябва да унищожите, за да прережете интернета към една държава. И другото, което е броя на фирмите, които държавата трябва да си осигури достъп до тях, до тяхната инфраструктура, за да може да спре интернета на цялата държава. В България трябва да се успокоите, тук имаме повече линкове, т.е. ние сме посредата и не сме най-свободните в интернет, ама сме и много далече от дъното.
имаме 7-8 аплинка извън България. Докато искам да ви кажа, че до преди 5 години те бяха само 3. Тоест, на 3 места, ако мине Бай Мангал с брадвата и вземе кабела, което не е като не се е случвало, изчезва интернета на цяла България. Толкова ни трябваше. В първата мрежова сигурност имахме едно домашно ли беше, курсопроект ли беше, не си спомням, на колко места, не в колко шахти в София трябва да пуснеш граната, за да спреш интернета на цяла България. Факта беше, че бяха 5-6. Сега вече не е така, но преди факта бяха такива. Не се изискаш кой знае колко, за да спреш на цялата държава интернета. Така. Другото, което е, в интернет има много машини. Достатъчно да намерим един на милион, който да може да ни свърши нашата работа. Нашата черна работа, да атакуваме някой. Тоест, като имаме няколко милиарда, много лесно. Има много, които може да атакуваме постоянно. Освен това, в интернет ежедневно се добавят нови машини и повечето от тях не са секюр. Правили сме си едно време, по времето на XP, експерименти и по времето на 9.8, като пуснеш една такава машина в интернет, без да изслагаш файла, без да изслагаш апдейти, без да изслагаш нищо, просто както си идва от CD-то в операционната система, инсталираш, пускаш интернет, колко време ще трябва да бъде заразена с вирус? Някакви предположения? Без да се ползва изобщо. Без да се ползва изобщо, просто я пускаш и тук е така. Колко време? Два дни. Колко? Два дни. Ако е тук в университета? Един. Ако е в общежитие? Колко две минути ми трябва? Няма значение къде е 2 до 5 минути. Това няма значение. 2 минути горе-долу беше най-малкото. Аз ще ви дам един друг пример. Работих при време за едни германци. И там имахме инфраструктура от 50 000 сървъра. И там моята задача беше да автоматизирам инсталациите. И стигнахме до Windows-а. Трябваше да се инсталира, трябва да направим автоматична инсталация на Windows. И моята глупава идея беше, хубаво, по принцип е цъкане, въвеждане няколко числа, цъкане, да върда IP адрес, netmask, gateway, разни такива прости неща да се конфигнат. Съответно, моята проста идея беше да направя скрипт, който да мърда мишката, да отиде на старт менюто, да отиде на контрол панела, да отиде на мрежата и така нататък. Всяко едно нещо, правилно, не? Всичко 6. Това нещо работи примерно 6 месеца много добре. И изведнъж се оказа, че след 6-я месец абсолютно всяка една машина, която бутваше, веднага беше заразена от един вирус и отваряш ти на KVM-а, машината някъде в Германия, там ти отваряш тук през един ремонт десктоп и кога гледаш един подно сайт. И сега идва за тебе шефа ти, ти сега подно ли ще ми гледаш? Нямате нищо общо, просто в същата минута, даже това са същите секунди, в която се е дигнал, и това говорим, сървърен Windows с апдейти, изобщо не ще говорим за нещо така insecure. Това нещо няма и 10 секунди и беше хакнат. Вирус. Така, съответно бързо се намират такива машини. Освен това, много интересен проект имаше миналата или по-миналата година, май миналата година, някъде януари-феврари, едни хора решиха за 2 месеца да сканират абсолютно целия интернет. И намериха много интересни неща. Принтери в интернет, wireless в интернет, не с дефалтни пароли, свичове. По-интересните неща, които намериха, бяха едни помпи. Тия помпи обаче не са стандартните помпи. Те се намират в ядрен реактор. В интернет. И те са добили достъп до административния интерфейс на тия помпи. В ядрен реактор. Не? Това може да ви покаже колко е интересно да потърсиш в интернет. Там все още те си апдейтват информацията, все още е много лесно. Трябва ти wireless, трябва ти свичове, трябва ти принтери, трябва ти еди какво си. С принтерите, един мой познат си хакна неговия канон и на канона му, той има едно дисплейче, си направи да играе Doom. Повечето това сигурно не знаят каква е тази игра. Това е 3D шутър от времето на 94-6 година. Той си го пусна на принтера. Е сега аз мога да ви преинсталирам принтера през мрежата, през интернет и направих сега си играете Doom на вашия принтер, обаче никога повече да не го ползвате като принтер. Така, това се случва. И е много лесно. Така, другото, което е,
защото много му се иска на даден човек. Ами, сега, на мен редовно ми се задава един и същ тъп въпрос. И аз никога не отговарям него. Как мога да вляза в почта на гаджето? Или на една мацка? И, да, това е безумен въпрос. Не? Дори да знам, което не отричам, че знам, няма да ви кажа никога. Не? Причината е, че вие ще станете скрипт-кей. Аз ще ви дам този скрипт, ще вземете тази парола, ще влезете в тази почта и ще разгледате нещо. Това не означава, че разберете как съм го написал, защо съм го написал, какви технологии използвам, какво абюзвам в тия протоколи и технологии, за да може това нещо да се случи. Ако вие това нещо го разбирате, на практика няма нужда да ви давам нищо, защото като ви го обясня, вие ще знаете какво си напишете и така нататък. И това е готиното и да стигнете на това ниво, да си говорите с ни хора, те ви обясняват неща и вие да седнете вкъщи, примерно 2-3 часа да се помъчите да направите съответното нещо, да го направите по ваш начин. И вие може би няма сте го направили по същия начин, обаче вече като сте го направили, може да отидете да говорите с този човек да сравните вече какво сте направили, дали вашето не е по-хубаво или по-лошо от факт на човека, който за първ път ви е запознал с хака. Така че има хора, които просто много им се иска да направят същото нещо или да направят по-добро нещо, така че да щупят еди какво си, което работи при вас. Другия вариант, който просто пропуснах тук, това е, ами по случайност, някой докато се работи, открива някаква грешка и после почва да се ползва. Аз имам няколко такива експлойта за мрежи, които в момента не шервам с никой, защото са zero day и все още мога да ги използвам върху всеки, който реши да ме ядоса. Така че имам, не, ако ми се приска, мога да сваля, няма проблеми. Не, това е идеята на мрежовата сигурност. Атакерите винаги са една, даже две стъпки напред от колата, които се защитават. Кофтито е, че не, ако едно време, да кажем, във войните, е било много по-лесно да кажеш, аз ако направя толкова дебели стени и е толкова бетон излея, няма да могат ракети и така нататък. Нищо няма да може да влезе при мен, освен през тази врата, и аз на нея ще сложа много голямо топче и ще ги стреля. Всички те ще умрат, нали? Няма да влязат при мен. Имало е шанс едно време защитата да бъде равностойна на атакуващите. И не, докато там под време на време атакуващите са били по-силни, т.е. по-силни са били оръжията, отколкото защитните механизми, то сега оръжията са в пъти по-силни и стават все повече и мястото за дупки, където може да вкараме някакво оръжие, са много повече, отколкото нещата, с които ние може да се защитаваме. Така. Следващото нещо е инструментариума, с който работим. На изключително много места казват, че не трябва да се публикуват инструментите, с които ние правим одит на мрежа, виждаме, че даден трафик идва към нас и така нататък. Това е много голяма грешка, защото тук е много правилно, това е цитат някъде от интернет. Оръжията не убиват хора. Хората убиват хора. Тоест, това, че аз използвам гайчен ключ, да се затегна гайка на колата, не означава, че мога да фана този гайчен ключ и да пребия някой с него. Не? Той има втори юз почти винаги. Не? Мога да го ползвам за оръжие. Обаче, това по никакъв начин не казва, дайте да не ползваме гайчен ключове, защото не, това е проблем. Не, дайте да не даваме метли на жените, защото не се знае какво ще се случи вкъщи. Не, всяки неща, които могат да се използват по втория начин като оръжие, не трябва да се използват. Не? Повечето политици ви казват да си мислите точно това. Тя да не даваме оръжията, да не даваме софтуера, да не даваме възможността на хората да разберат как това нещо работи. Това е много голяма грешка. Трябва да можете да виждате, да го отваряте това нещо. Не? Сякато отворим този компютър, да видим всяка една платка, да можем всеки един чип да видим какво прави. Тези неща са важни. И ако ние имаме хардуера или софтуера да правим този анализ, ние сме по-богати и имаме по-голям шанс да се предпазим от дадена атака, която със сигурност ще пристигне при нас. Разбирате, това няма как да не ви стигне атака. Казах ви 2-5 минути за Windows-ка машина преди няколко години.
В момента няма значение каква операционна система рънват. Ако вашия IP адрес е visible някъде в интернет и някой може да ви изпрати пакет, значи вие трябва да се защитите. Вие сте под постоянна атака и това трябва да го приемете, че е така. И това си ръмнеш машината или телефона без файла в интернет, е бати тъпата грешка. И някои хора казват, ама то няма нужда ми от файла, защото тук има едни натове, едни глупости, ще ви говоря нататък. Да, но в IPv6 няма такива неща и на повечето места вече ви пускат IPv6, IP адреса ви е visible от всякъде. И сега казах, че грешките са еднакви по принцип. В IPv4 ще видите едни грешки и после ще видите, че в IPv6 са абсолютно същите грешки, се случват просто на име в новия протокол. Глупости, не изпортарят се тия неща. И ако нямаме инструментариум, с който ние да можем да намерим тия грешки и да имаме knowledge, не, и аз да мога да ви кажа на вас как се ползва този тул, какво трябва да гледате в неговия output, вие няма как да се предпазите, защото не знаете какво трябва да търсите. И в момента си търся мрежа в фирмата и съм направил доста интервюта и последно ми направи много интересно впечатление, че повечето мрежари, с които говорих, нито един от тях не знаеше как работят протоколите на ниско ниво, как се случват атаките на ниско ниво. Ей, този курс! Ей, тия 13 видеа, де трябва да се изгледат на практика. Той не си беше направил това да ги изгледа, но никога не му беше интересно даже. И така, с интерес слушаше как обяснявам за някакви атаки. Факта е, че на интервю не трябва аз да обяснявам, но се случва. Така, както казах, почти всичко може да се използва по лош начин и важното накрая, почти всеки един от вас е администратор поне на собствения си телефон и машина. Тези неща са девайси, които са свързани някъде в някаква мрежа. Би било хубаво да помислите как ще ги администрират, защото от вас зависи да ни е секюра мрежа. Ако вашия девайс е секюра, това е един девайс по-малко атакуван от ботнети, един девайс по-малко изпращат спам и така нататък. Много глупаво е да се неглижира дори собствената мрежа. Аз в къщи мрежата съм се разцепил на 4 вилана в момента и не, колкото и да е странно, аз имам 48 порт свич само за моята си къща. В стария си апартамент имах 24 порта само и там ги бях секюрнал всеки един модел. Така, full disclosure. И по принцип, какво се случва, за да има някакъв security проблем? Вие трябва да разберете за него. Вариант едно е вие да разберете по лошия начин и на вас да ви се е случило нещо и вече да сте разбрали по новините за това нещо, защото на вас къде да се случи нещо, вие няма да разберете, вие ще разберете от друго място и това друго място най-вероятно ще бъде по новините или по някакъв друг публичен канал. Няма да бъде private да ви кажат, тук ви взех паролите, взех ви кредитните карти, взех ви тези коси, преместих ви колите и така нататък. Security Disclosure е нещо много важно, което повечето white hat-ове го правят. Намират проблем, опитват се privately, без mailing list, без форуми и така нататък, да намерят хората, които са responsible за този софтуер и да им пишат, да им кажат примерно 6-8 една година по-рано, да им кажат, има тук един проблем. И този проблем трябва да го фиксните, защото е много сериозен проблем. Примерно има един пич, Дан Камински се казва, много интересен пичага. Той намери един проблем в DNS, който е well known от много години. Обаче, намери много лесен начин да го експлойтне този проблем. В момента, в който се показа експлойта, интернета бумна. Обаче, 6 месеца по-рано той беше отишъл при хората, които произвеждат DNS серверите, беше отишъл при Microsoft, беше отишъл при ISC, беше отишъл при Power DNS при DGB и беше казал, пичове, тук има и този проблем. Ето ви опрува в концепта, това нещо се случва сега, вашите машини, всичките ви софтуер е vulnerable. Оправете го, направете патч, пуснете фикса, пуснете го тихо, пуснете го без да казвате, че оправете такъв security проблем, пуснете еди какво си нещо различно. Не просто да кажете, тук оправяме, екъв си, примерно бък пост, да кажем, ето тук обайлан нещо, някакви такива глупости, което да не тригърва в очите на всички,
дните им показва, че ето, това е сериозен проблем, който ще афектира целият интернет. 6 месеца по-късно той отиде на една конференция и това бумна в интернет. Но разбирайте, в рамките на същия ден на няколко места в Европа, в Азия и в Америка им падаха мрежите от атаки, които се случваха с тази атака. Същия ден. На хората, които разбират, не им трябва много, за да имплементират дадена атака. Интересно е, защото това беше responsible disclosure. Човека е приел, че не е хубаво веднага да го пусне в интернет, защото ще свине интернет. И това се е случило при когато интернетът беше доста по-малък. Разбирате, 96-8 година интернетът е падал многократно заради глупави атаки. И наистина говорим за глупави атаки. Responsible disclosure показва, че има хора, които могат да ви кажат по-рано, да ви кажат, че има даден проблем и вие да по някакъв начин да го митигейтнете този проблем. Освен това, има друг начин, в който примерно, аз съм решил, че съм много велик и няма да кажа на нито един от вендорите, че съм намерил проблем в техния софтуер, директно ще отида в full disclosure, в още 5-6 форума и ще кажа, тук има проблем за вашия софтуер и да умислят всичките клиенти на този софтуер, защото тук ще го свалят този експлойт, някакви скрипки и тъй до тук беше с този софтуер. Той вече всички ще искат да го сплът по всякакъв начин, за да не рънват, за да не им влязат в машините. Така, друго важно нещо е, повечето хора казват, че или поне в университетите съм го чувал това, че това някой да ви каже за даден проблем улеснява повече лошите, отколкото добрите хора. Очевидно, примерът с DNS се казва, че това улеснява повече добрите, отколкото лошите, защото не ни нападна целият интернет, т.е. част от интернета изчезваха за малко и се оправяха и даже знаеха, що се паднали и знаеха и как да го оправят. Което е готвено, защото добрите са знаели в това отношение, какво може да се направи. Докато лошите, те винаги си намират начин да намерят някаква дупка. Няма значение дали тая дупка днеска ще публикува някой или ще публикува след един месец. Те може би я знаят още преди да е публикувано от съответния ресърчър. Така че тези бъгове, които излизат и да публичността им, улеснява повече хората, които рънват съответния софтуер. Представете сега нещо, вие рънвате една година даден софтуер. Тъй една година обаче някой е успял да намери дупка в този софтуер и никой не е казал освен на своите приятелчета за по $50 или $100 и така нататък и се продават и такива Zero Day Exploits се нарича за софтуер. Една цяла година вашата машина вие преинсталирате 5 пъти, защото някой ви хаква и вие тега и не може да разберете откъде. Правите абсолютно всичко по security практиките, които сте въвели във фирмата. От игла до конец. Всяко едно нещо минава. Проблема е, че всеки път минава с един месец и пак ви хакват. Влизат на машината и ви омват. И вие пак преинсталация. Това означава една година, че вие сте по безгащи, защото човека не е решил да сподели с останалите, с комьюнитито, че има такъв проблем и не, дори вендора да не направи съответния проблем. На мен ми се е случвало подобно нещо. При 2 години Apache Web Server, за него имаше една много неприятна атака, Range Header, един header там, може да се използва така, че да изядеш цялата памет на една машина, само като изпратиш един request. Един единствен request и изяждаш цялата памет на машината. И Apache Foundation казаха, няма проблем, ние ще фикснем този проблем за Apache 2.0 и нагоре. Да, обаче на мен цялата ни инфраструктура по това време беше на Apache 1.3. Какво правим, когато вендора ми казва, на мен, аз няма да го правя този проблем. Аз като знам обаче какъв е проблема, седнах и в същия ден си бях фикснал проблема, бях го фикснал преди Apache Foundation да пуснат за Apache 2.0 и за другите модула. Повечето ми клиенти ползваха и до момента все още ползват моите модули за protection от това нещо, а не vendor fix на Apache Foundation. Така че, когато аз знам за съответния проблем, когато вие знаете за съответния проблем, вие не сте вече с вързани ръце. Ако разбирате как да си фиксните нещо, може да си го фиксните. Ако не разбирате, може да си наемете човек, който разбира как се фиксва съответното нещо и да си го фиксните. Разбирате ли? Това казва, че аз, ако ви дам дадения бъг и ви кажа, е това е проблема, вие ще сте с повече козове, отколкото атакуващите. Ако аз ви го скрия една година, вие нищо не знаете за това проблем.
хора го търси са някакви такава ситуация. Сега има различни начини за дисклозване на security проблеми. По различен начин всеки един индивидуално решава да си направи начин на процедурата за дисклозване на бъгове. Това е лично решение за хората, които са намерили съответния проблем. Обаче има и нещо друго ново, което последните 2-3 години навлиза много сериозно. Много фирми направиха едно нещо, което се нарича Bug Bounty програма. Bug Bounty програмата представлява нещо много просто. Ако вие намерите проблем в моя софтуер, аз ще ви дам пари. Това е цялата идея. Не, може да не ви дам $1000. А сега 10, 20, 100 долара. Това си пак е така, ще се почерпим. Една биричка ще пием много иски, зависимост колко сложен проблем сте намерили. Мисля, че Google тръгнаха с това. Не съм сигурен дали от тях тръгна, но аз публично видях за първ път от Google и те още преди 3-4 години даже го направиха. Обаче преди 2-3 години вече по-сериозно видях и други фирми, които започнаха да го правят. Тази година, като направихме GetCloud, една от основните точки, която сложихме на сайта, беше да имаме Bug Bounty програма. Защо? Защото аз вярвам, че нашата инфраструктура не е сигурна. Аз съм напълно наясно, че не можем да секюрнем всичко. Обаче има достатъчно много хора, които просто е така за кефа, биха проверили нашата сигурност, само за да им напишем името им в нашата Alerts страничка за Bug Bounty. И намерили са бъг, репортнали са ниво, преди да го репортнат публично някъде. И даже повечето хора, които са ни репортвали бъг на нас, публично никъде не са го дисклозвали. Имаше един пич, дето много яко ни олна DNS-а и той изрично даже ни помоли и ни пита, може ли да дисклозна съответния проблем публично на една конференция, отивам да им обясня на какво съм направил при вас. Ние бяхме много щастливи да се съгласим с него, тъй като той преди да отиде на конференцията и да го съобщи това на една броя хора, се обърна към нас и каза, вижте сега, тук е така, успях да ви взема всичките DNS-и при мене. И замете да оправите това нещо и ние го видяхме, оправихме го и така нататък. Но това нещо нямаше как да стане, ако този човек не беше whitehead, сериозен whitehead и да ни каже, абе, вижте, тук има проблем, оправете се. Даже на следващата седмица ни лона пак по друг начин. Готин пич, много ги харесвам такива хора. И точно за това Bug Bounty програмите са много хубави. Обаче има и другата страна на нещата. Представете си, че вие сте security researcher, намирате един бъг в даден софтуер, отивате на някакъв мейл, намирате на дадена голяма корпорация, пращате им, мейл тук намериха и какъв си проблем. С security проблем, който е, смятате, че е важен. И мейл, който получавате, е от техните адвокати, с което ви заплашват една брой $1000, съдене, затвор, така нататък, ако дисклозните тази информация. Не е, че ще се опитат да оправят проблема, не е, че ще се опитат да решат тази задача, не е, че ще се опитат да ви помогнат и да ви благодарят за това, че сте им казали на тях, а не на някой друг. Ми, направо ви захождате и така. Това е изключително грубо. Не? Ако работите в някаква такава фирма, напуснете. Така, някакви въпроси до тук? Освен, че ме бият с риба. Въпроси? Да. Има разни... Кога е контракт? Тоест, фирми, които предлагат следната услуга. Дам ти примерно 100 гигабайта онлайн контролът, също 50 гигабайта от първият принцип. Нека коментар за това. Значи, по този въпрос, защото стрима, не? Има фирми, които ти дават примерно 100 гигабайта или годница онлайн сторидж, срещу 50 гигабайта от твоя твърд диск. Няма значение колко е твърдият диск. Да, има такива фирми, повечето с които съм запознат, го правят по грешния начин, съответно информацията е insecure. В момента има една фирма, която се опитва да прави това нещо, която чийто софтуер много дискредитираха последните месеци онлайн, затова няма да я спомена. Има една българска фирма, която трябва да ви похваля, казва се PeakCloud, които се надяваме за OpenFest или малко по-късно да направят техния си CryptoStorage, като те разработват CryptoStorage си софтуера изцяло онлайн, т.е. може да им свалите софтуера от GitHub, може да го разгледате, може да направите анализ, да проверите дали наистина е secure този storage, дето ще ви дадат.
Сега, те не ви дават local storage, т.е. не ви искат вашия local storage, те ще го правят те. Тези хора, които правят това с local storage, се опитват да се възползват от едни готини неща, които Ван Джейкъбсън, един от пичовете, който е измислил интернета, каза, че ще се случват, и това е да разпръснем сториджа в интернет. В момента сториджа в интернет отива там Amazon, какво беше, S3, някакви сториджи онлайн, които са концентрирани, да кажем, в един дейта център с големината на FMI. Съответно, като падне бомба в този дейта център, върху този дейта център, данните ви ще изчезнат. Ей, някои хора казват, да, ама те имат примерно географика или диспърснали са си данните и съответно още един дейта център, примерно, който е на 200 км от там, ако и там падне една бомба, всичко 6. И пак ви няма данни. Обаче Ван Джейкъбсън казва нещо много просто. BitTorrent вие ползвате. BitTorrent е нещо много хубаво. Лошо е, че се използва само за това, за което се използва в момента. Имам предвид, че BitTorrent е прекрасен протокол за предаване на данни и това да дадеш 50 гигабайта от твоя диск на някой друг, който я е в твоята мрежа, я не, няма значение. Готино е, че защото тогава ти не ги ползваш тия 50 гигабайта, но някой друг може да ги ползва и вие да шервате тия ресурс. Ще намалим юзиджера на такъв тъп ресурс като сториджа. Защото, примерно, аз вкъщи държа 12 терабайта за сторидж. И това, ако мога да го диспърсна през мрежата, нямаше да е лошо, защото сега трябва да сменям по един хард диск годишно за тия 12 терабайта. Така, за сториджите като цяло, Secure сториджи има само Local сториджи за момента, хубави. Дистрибутит са повечето са щупени. По някакъв определен начин са щупени. Други въпроси? Мен това ми е уводната лекция. Аз няма да правя повече от уводната. Няма да правя криптографията от днеска. Първо, защото съм болен, второ, защото съм болен. И трето, защото ми се пие бира. Така. Наблягам на това, че курсът се стримва онлайн. Тоест, ако случайно нямате възможност да дойдете до тук, седнете и огледайте онлайн. Видеята се записват и се качват после в YouTube. Сега, че самото качване изисква моя милост да се доведе до компютъра си вкъщи, да пусне двата скрипта и после да се сети да качи в това. Това по някой път е двете седмици. Тоест, не се надявайте веднага някой да е качил в YouTube канала, видеото. Стрима, колкото е онлайн, Twitch-а колкото удържат, толкова ще се стои онлайн. Въпроси задавате в IRC. Търсите ме по имейл, Jabber, ICQ и така нататък, когато, както си пожелаете. Стига съм онлайн, ако имам възможност, ще ви отговоря. Ако не ви отговарям или спойлен, може да съм среща нещо, да съм взет. Често ми се случва по време на курсовете хора да решават да ме добавят в LinkedIn. Забравете тази работа, LinkedIn ползвам за работа. Далеч сте, за да ми станете колеги, така че не. Няма да ви добавя в LinkedIn. Ако искате да ви добавя в Facebook, нямам нищо напротив, обаче първо трябва да ми се обадите на Jabber, ICQ, IRC, нещо, да разбера това, че това сте вие. Просто е така рандом хора вече, писна ми да ги добавям в Facebook. Много хора станаха, дето изобщо не ги познавам в моя Facebook акаунт. Така че става по-лесно, ако поне си кажем двете приказки. Другата седмица, напомням, нямаме. Друго нещо много важно. Няма никакъв шанс курса да се води от 6 часа. До 6 часа съм в офиса, имам си мои си задължения там. Най-раното време, в което мога да стигна в FMI е 7. Така че курса започва от 7. Съжалявам, няма просто как да дойда по-рано. До 6 часа съм на работа, от околовръстното младост 4, докато стигна до тук, с задръстване и така нататък, под час трудно се стига. И съвсем сериозно го казвам, защото не го правя за първи път. За да няма и хора висящи в залата, просто ви казвам, от 7 часа ще го правим курс. Тук или в другата зала? По-вероятно в другата зала, защото на другите тия компютъри трябва, пък на нас компютъри ни трябват. По време на курса имаме една лекция, която е чисто демонстративна някъде по средата на курса.
Идеята е, че вие ще имате едно контролно, което отнема примерно около час, час и половина да го направим на 30-те въпроса. Другата половина от контролното, защото е повече време лекцията, ще направим един сетъп, в който реално ще ви покажа как се изпълняват някои от атаките, които ще ви показвам преди това. Това ще го направим в... Аз ще донеса свичове, ще донеса машини тук и така. Всичко ще го направим в мой сетъп. Това няма да е в публичната мрежа. Атаките, които ви показвам, моля да не изпълнявате в публичната мрежа. Едно време, днес играят Мегалан и разни други там доставчици, ни се обаждаха редовно, след като сме направили демонстрацията, защото хората отиваха и чакай да бъдам трапка, чакай да бъдам трапка, толкова готи, толкова лесни. Факт е, че наистина са лесни нещата, няма нужда да затормозваме мрежовите администратори. Пробайте си ги в собствен сетъп, ако имате такъв. Даже ще се радвам да си направите собствен сетъп, да пробвате някакви от тия атаки, но знайте за тях, не ги абюзуете. Идеята на тия атаки, които ви показвам, пак не е вие да станете Black Hat или Script Kid. Идеята е да ви науча, за да може като ви стигне такава атака, да знаете как отгоре-отгоре може да реагирате на нея, защото в повече случаи, без да сте начели допълнително, трудно ще може да митигейтнете сами. Някакъв... 4 часа ли ще е? От 7 до 11? От 7 най-късно до 10. Принципно 9.30, но до 10 най-късно. Без почивка, както да. Сега? Ще правим по една почивка, но трябва да ви кажа, спирайте ме за почивка, защото аз мога да си бърборя, така, на мен не ми пречи, вече имам достатъчно опит. Първият ми опит като лектор беше така една конференция се организира в Добрич. И се оказа, че няма други лектори, цял ден трябваше да говоря, оттам съм се научил вече да говоря по цял ден. Така че трудно е да ме спреш. Други въпроси? Хубаво. Някакви начални знания за курса не. Тоест, да, клавиатура, виждал ли си, не? Знаеш как се натискат бутоните, мишка, кликинг, дабл кликинг, IT Crowd, виждал ли си? Така, тия неща са essential, някакси. Монитора знаем, че не е телевизор и така нататък. Очаквам го. Все пак феми сме, нали, не трябва да е по-зле положението. Това в рамките на шегата няма нужда от някакви по-сериозни познания. По принцип, идеята е мрежи. Повечето неща, които показвам, ще бъдат върху Linux, защото това ми е нещо, което повече познавам. Ще ви споменавам за разни неща, които са свързани специфично, примерно с macOS, с BSD, с embedded девайси, но те са по-малко от нещата, които аз знам и мога да ви говоря по-сериозно. Най-вероятно ще имаме един гост лектор, казва се Щеряна Шопова. Очудващо за някои хора, това е жена. Щери е писала SNMP демона на BSD и SNMP имплементацията по принцип на BSD. Нейния софтуер рънва в повечето HP принтери и свичове и доста от нещата на Dell. Тя познава изключително добре Layer 2 нещата, така че аз съм много горд, че тя се съгласява за втори път да води с нас лекции за Layer 2 специално. Така, друго... Материали някакви други? Така, материали, видеята, презентациите, допълнителни материали на сайта, секунда. Сега, сайта е малко странна работа. Това е сайта. Секунда да се... перфектно не съм логнал. Това ни е сайта. Ето тук виждате Network Security 1. Това ще го преименувам, не тека, че нещо се объркал. Този курс в момента е почти празен, защото копирам от стария сайт. Забележете, това е розовичкото и линка е тук. Това ни е стария сайт. Стария модъл от него ще изкопирам от мениджъра сигурност. От тук са материалите, може да ги видите. Нещо, което препоръчвам на всички за този курс, има една книга, която се казва TCP/IP Illustrator. Изключително неприятно ми е, че го правя това нещо, но да, може да се свалите от там. По принцип са много скъпи три книги, не една, на Ричард Стивънс. Да кажем, това е библията на интернета. Ако прочетете първата книжка поне от трите, ще разберете
доста голяма част от това как работи интернета в момента. Така, тук има стандартите от IEEE, ще ви обяснявам за стандарти друг път. Страничките направо да си ги свалите от интернет, безплатно е. Стандартите е хубаво да си ги прочетете, защото дават изключително добра информация какво точно се очаква да видите на вашия компютър. И често може да забележите, че това, което се очаква, и реалността не са две еднакви неща. Точно там са интересните случки, където хакери, кракери и така нататък отиват. Сега, Chaos Computer Club конгреса. Тия хора са едни луди хора. Една конференция, 5-6 хиляди човека, винаги между Коледа и Нова година се организира в Берлин, всяка година. Пускат видеа на абсолютно всичките си лекции през годините. Разгледайте архива. Ако ви хареса нещо, разгледайте го. Тук съм сложил от няколко CCC-та линкове към архивите. Така, това с курсовите проекти, как се пише курсов проект, ще ви го копирам в другия модул. Така, по средата на курса очаквам, ще има едно такова записани курсови проекти, очаквам това да е запълнено с повече факултетни номера. Така изглежда ситуацията. Това е номера на проекта, това е кои хора са го записали този проект. Някои от проектите, като ги дам на повече от двама човека или повече от два екипа, повече не ги дава. Тоест не може да си ги запазите. Съответно ще трябва да разгледате какви курсови проекти се предлагат. Ето е това нещо, курсови проекти. И за тези да си изберете и да ми пратите един имейл. Съответно, който превари, той завари. Изобщо няма да има диспути и такива неща. Записал ли съм го? Записал съм го. Така, резултати от домашни. Това е една страничка, на която ще ви апдейтвам информацията за домашните. Факултетен номер. Първо домашно. Има го, има една точка. Няма го, тук изобщо не е предавано първо домашно. Предавано е четвърто домашно, обаче има 0 точки. Не се е справил човека. И така, една е така табличка ще има. Накрая събирам. Ол, ето къде е така. Запазвам си правото на ето това нещо. Ако не пратите домашно, което преценя, че наистина сте си сложили духто, докато го правите това домашно, и по-сериозно сте разучили нещата, решили сте да минете малко над темата, която съм дал, си запазвам правото да ви дам една бонус точка при домашните. Това е много важно за мен, защото домашните са нещата, които вие правите, и тестовете ги правим само за университета. Въобще на мен не ме интересува дали ще завършите или не курса и с колко точки ще го завършите курса. Това си е изцяло за вас и между вас и университета там е една проблемна система. Аз домашната гледам най-вече и там си комуникираме най-много с вас. Пак наблягам, домашните ми ги пращате само в текстов вид, освен ако изрично няма нужда, примерно има някакви домашни дете, трябва да напишете някакъв код и разни такива неща. Тогава очакваме и кода ви да е в отделни файлчета да ми го пратите. Сега, ако е някой само shell script, че сте измислили от някъде сте намерили, евела, пействате ви го само него, няма нужда от файлче. Друго важно нещо. Домашните ви, ако сте намерили линк някакъв, не ми копи-пействайте текста от този линк. Не се опитвайте да превеждате текста, не дай си Боже, на български. Не става. Вероятността да ви разбера е нулева, не след превода ви. Така че по-добре, дайте ми направо линк. Кажете ми, на е този линк, е тука, втория екран надолу или там от еди кой си ред, от еди кой си абзац, е нещо, което ви интересува. Да видя дали това, ето вие сте ми казали, че мен ме интересува, съвпада с темата, за която си говорим по принцип. Ако съвпада, всичко е наред, пиша ви точки. Ако не съвпада, вече ще си говорим отново. Случвало се и ще ви върна да ми пратите друг линк. Пак казвам, не искам док файлове, ODP-та, XLS-и и така нататък. Не съм секретарка, за да мога да ползвам тия неща. Съвсем сериозно го казвам. Аз в офиса си принтирам като изпратя мейл на нашата офис менеджерка. До толкова съм скаран с такива неща. Така, да видим друго поема ще по сайта. Там затваряме. Резултати от тестовете ще имате. Записване за пълно. Да. Имате достъп, вие трябва да се регистрирате на този сайт, за да имате достъп. В момента съм го алавнал за гест, без да се регистрирате, има Log Me as Guest. Обаче
това нещо мисля след две седмици да го затворя. До края на семестъра да се логвате само с вашия съюза. Причината има някои места, ето като е това, за което ще обяснявам, записване за първо, за второ контролно, записване за гласуване за някои от нещата, писане във форума. Тези неща изискват вашия юзернейм. И е хубаво вие да сте се логнали всеки път с вашия си юзернейм. Така, тук имаме някакви линкове към Free Programming Books, ако някой го интересува. Така, надолу във всяка една лекция ще имате линк към видеото от курса, някакъв запис там допълнително. Тоест едното е линк към YouTube, а другото е линк към записа, файлчето да си го свалите на вашия си компютър на друго място, някъде на някоя моя машина ще бъде. Презентацията към лекцията. Ако имате някакви домашни, ето и тук е така, ще пише домашното, което трябва да направите. Има някакви допълнителни материали, като например този текст е тук е така. Е много интересен текст, който Пейо Попов написа преди много време, 2010 година. Препоръчвам ви да го прочетете това нещо. Дали имате право да снимате или не в България. Други хора. Ето, прочети ще виж. Така. Тук е просто по друг начин написано същото нещо, което ви показах в презентацията за домашно. Тоест, домашните си ги имате и тук е така. Сега, има някои домашни, които са малко повече. Сега, тук имате три домашни. Това не е едно. Това са три домашни. Като вие трябва да си изберете една от тези теми. А, не, грешка, това е едно. Това тук е едно. Извинявам се. Сега чай да разбери. Домашно, домашно, домашно. Добре, тя са по едно. Да, търся някакви други, ама явно в този курс няма много. А, имам. Нямам много с избор. Да, ето тук са две различни. Тя си изберете едното от тях. Едната от тях. По принцип пише да си изберете само една от темите, но дефалтният кейс е да си изберете едната от темите. Ако пишете по две теми за домашно, това няма да даде две точки. Няма да даде повече точки. Само вие ще си изгубили времето сами. Ако ви интересува, прочетете. Нямам нищо напротив. Обаче, ако не ви интересува една тема и само на едната отговаряте. Как се отговаря на домашно? Взимате и тая тема, я пишете в началото на имейла и отгоре в субжекта на имейла. Трябва някъде да ви пише факултетния номер, задължително. Защото това домашно, иначе Пешо, Пенка, няма значение как се казвате, аз като не ви знам факултетния номер, няма как да ви го вържа после с факултетния номер от контролните, които ще направите. Така че факултетния номер задължително трябва да го имате, по принцип изисквам в субжекта, защото после мога по субжект много лесно да ви сърчвам, когато решите да питате, ама аз това домашно съм предал или не съм предал. Ако го видя в постата ми там, няма проблеми. Може да напишете факултетния номер и след това домашно номер 1, домашно номер 2 и така нататък. Вътре в бодито на мейла записвате темата, която се избрали. Сега като има две теми и вие като напишете домашно номер, това е 6. Хубаво домашно номер е 6, ама за коя тема е вашия отговор? Трябва да се знае темата и отдолу вече след това отговор е. Може да е един линк, може да е един абзац, дето сте ви песни, може да е линк към този абзац, а може да е някакъв скрипт, както казах. Така. Ще напиша още домашни, по-интересни за тази година, защото тези са от миналата година и ще измисля още някакви домашни допълнителни. Така, това ще го затворим и минаваме надолу. Така, има някои лекции, които се разпръсват в повече видеа. Затова те са разхвърлени, ето е тук. Е така, именувани и разхвърлени в повече видеа. Така, слайдовете ги има тук и
Е, тук е така, има допълнително информация, която съм решил, че ви трябва. Примерно това тук е някакво RFC. Какво е RFC? Това е съкръщение от Request for Comments и на практика това са стандартите за интернет. Тоест, ако знаете стандарта, вие знаете интернет. Няма значение дали работите с Windows, с Mac, с Android, с Linux, с BSD. Вие знаете протокола как трябва да работи. Ако той не работи по стандарта, но от хубавите неща е, че вие можете да кажете, абе, виж сега, пич, ето това е стандарта, ето така трябва ми идват пакетите, те не идват така, оправи са. Не? Това е честа размяна на реплики в интернет. Не? Ето ми го стандарта, ето какво си направил, ето как тя стане. Така. За ръвцата, мисля, че по-късно ще ми обяснявам допълнително. Допълнителни материали за Wi-Fi, тук даже съм сложил повече. Да, няколко PDF-а повече, защото Wi-Fi е интересна тема за доста хора. Тази година ще наблегна повече на N стандарта, защото без него няма Wi-Fi вече на практика. Така, друго нещо интересно, което да съм пропуснал тук. Тия всичките неща ще ги скопирам като линкове в новия модул. Що мигрирам към новия модул, защото това е много стар модул. Няколко пъти го апгрейднахме хора, дето не разбираме от модул. И това нещо в момента, аз като администратор не мога да го администрирам, но не може да ме логне в админ ерията му вече, за толкова е счупено. Колегите от саппорта ми, които разбират от модул, го погледнаха как можем да го правим по-добре преинсталиране. И аз затова реших по-добре да преинсталирам, не слушам патило, защото те много са патили в тази насока. Така. Ми това е. Интересно. Това не си го спомня. Добре. Теми за мрежова сигурност. Тук обясняваме как се оценява. Това с минуса, искам да ви кажа, че ми е много голям проблем. И добавили сме го точно, за да ви амбицирам да напишете по-добра курсова работа. Защото има много неща и такива, които сме виждали през годините. Тия, които са за минус точки, които са безумни до случая, в който човек с закъснял курсов проект, след края на курса, идва, носи курсовия проект и задава въпрос, който се очаква целият му курсов проект да е базиран върху отговора на този въпрос. Липса на обосновка, фактологически грешки, такива неща. Това са неща, които по принцип би следвало всеки един курсов ваш проект да правите, ама не се случват. Съответно, ние пишем отрицателни точки. Не съм писал до сега 0 точки на проект, обаче много пъти ми се е искало, повярвайте. Така че опитайте се внимателно да погледнете върху тия неща. Сега темите е тук е така. Има, например, това е да се опишат различни съставни части на една сигурна система за електронна поща. Там тук аз мога да разпълвам около сигурно 100 страници, само че ще ме заболят пръстите да пиша глупости. Поред тази причина, курсовите ви проекти очаквам да бъдат не повече от 10-15 страници. Не, 15 страници е много. Ако ми дадете 30 страници, означава, че някой яко е преписал от някъде. Така го приемам, защото не вярвам вие сами да сте седмини да пишете 30 страници, когато ви изрично съм казал, че не трябва. Копипейст е хубаво нещо. Имайте предвид, че аз сега се пренесох в нова къща и установих, че си пазя от 2007 насам всички курсови проекти и контролни, които са правени при мен. Имам камина и почвам да изгарям първо контролните, но курсовите проекти ще останат за още известно време. Така че тези курсови проекти мога да проверя дали не са от някои от старите ми курсови проекти. Много лесно. Освен това, предаването на курсов проект става, като ми го изпратите на имейл в PDF и трябва да го дадете на хартия задължително. PDF-а е нужен, за да мога аз да ви го проверя.
хартията е нужна, за да може вие като решите да се заедете за нещо, да го имам на хартия и да ни кажа, че да не ми кажете, че аз съм променил по някакъв начин PDF-а, което е възможно. Така. Тук има даже план за съответния курс. На Васил са малко по-изпипани, по-сериозни. Вие по 2 реда да пишете на плана и ще напишете достатъчно. Така, затова ще преминем към на някои от другите хора. Ето на Пенче. Така, да не четем. Забележете, тук има едно много важно нещо. Трудност. Ако очаквате да се забавите с решаването да започнете да пишете курсовия проект, изберете си по-простичък курсов проект, моля. Защото ако изберете тия лица 7 и нагоре, ще ви трябва наистина да попрочетете мъничко и даже понякога повечко. Тук също пише за колко човека е съответната задача. Така че хубаво е да помислите, нали, дали искате сами да се захващате с съответната задача, особено като се има предвид трудността. Приемаме трудността, базирана на това, което ние ще ви преподадем в курс. Тоест, ако това не ви е достатъчно и ви трябва много допълнителна информация, минаваме над 5 и нагоре. Всичко, ако ви е само в курса, е под 5. Така, 10 от 10 не съм сигурен дали имаме. Имаше, ми супер. Значи все пак сме сложили някакви неща. Повечето тук са така над 6 по принцип. Курсовите проекти, които аз давам, обикновено са по-простичките, да ви е по-лесничко. Надолу има някакви. Книги също не са най-сложни. Моите не знам тук ли са, няма ли. Няма значение, ще ги видите. Това е доста дълъг файл. Така, добре. Последно някакви други въпроси да имате. По-другата седмица ще се видим. Аз до другата седмица ще се опитам да прехвърля по-голяма част от линковете с допълнителните материали в новия модул, където ще мога да сложа и още материали, защото примерно в стария модул не мога да апдейтна презентациите, защото там има лимит от 3 мегабайта. Ще дай някакъв код за презентационно. Вашата си спадала, като се регистрират. Не, записване на курса. Не би следвало. Така, ако някой има проблем с записването, не мога да се изпрати спадала, защото това новия модъл, не мога да му свикна с интерфейса. При регистрация имате проблеми, пишете ми на личния имейл или на netsec@yuhobiz. Аз ще се погрижа да ви реплайна. Отиваме на победа. Довиждане! Може ли пак как бе сайт? Тренинг? Training.iseca.org. Да. iseca.org.